Под офицерът разкъса дрехите й, тя остана гола пред нас и пред войниците. Поручик Йорданов отново изкомандува, колоната тръгна напред. Луната все така безмилостно светеше и заливаше всичко с мъртвешка белина. Мъчех се да не гледам сестрани, която вървеше между нас с вкаменено лице и неподвижен поглед. Гледах отчаяното лице на баща ни, гледах сълзите в очите на учителя, гледах убитата походка на най-стария брат и сам плачех. Раменете ми се тресяха, спъвах се на всяка крачка, едва движех краката си. Чувствувах, че войниците ни окръжаваха все по-плътно и по-плътно, чувах все по-ясно тяхното грубо дишане, сумтенето им, сухото им преглъщане. Струваше ми се, че в тия ужасни минути сме заобиколени не от хора, а от животни, от чакали някакви, които скимтят и протракват с ченетата си, готови всеки миг да се нахвърлят като бесни върху сестра ни. Строят се разтури съвсем, тежките ботуши тупаха безразборно по твърдата земя. Те мълчаха и всички ние се движехме като някаква тъмна вълна, пред тях вървеше бяла като сняг сестра ни, крачеше безшумно към прясно изкопаните гробове. Виждах как чистите и бели рамене треперят и разбрах, че те треперят не от страх, а от срам пред братята й, пред стария й баща. Срамът цялата я разтърсваше и тя бързаше, бързаше повече от нас към близките гробове, а заедно с нас бързаше и се задъхваше тъмната войнишка глутница. Сестричке! Обади се разплакан учителят. Горе главата, сестричке! Но тя мълчеше. Ако комунистът се унижи, той престава да бъде комунист. Говореше на пресекулки брат ми. Затова поручикът го е измислил той. Само за това, разбери. Разбрах. Каза през зъби сестра ми. Погледнах я, сестра ми бе изправила главата си, вървеше вече с много по-сигурна и твърда стъпка. В тоя миг тя ми се стори необикновено красива, по-красива от най-красивия сън. Вече не се срамувах да я гледам. Бях горд с нея и потайно прехвърлях нейната красота върху себе си. Та тя е моя сестра, моя истинска сестра, нейната плът е и моя плът, нейната кръв е моя кръв, нейната душа е моя душа. И тя, и братята сме като клони, които изхождат от едно стебло, ние сме едно общо, което никой не може да раздели. Стой! Изкомандува поручикът. Бяхме пристигнали. Пред нас зееше голяма черна яма, нашият общ гроб. Земята беше глинеста, стоеше на едри, страшни буци, побелели от лунната светлина. Отстъпи 10 крачки назад. Изкомандува офицерът на войниците. Те отстъпиха. Поручикът дойде при нас и ни погледна мрачно. Лицето му бе много бледно, устните плътно стиснати. Сега той не изглеждаше така силен и самоуверен, както в стаята си, гласът му звучеше малко глухо. Повтарям ви още веднъж моето предложение. Каза той нетърпеливо. Заклевам ви се, ще си удържа обещанието. Махай се, куче! Извика сестра ми. По-добре ме хвърли на войниците. Той я гледаше, но тя вече не трепереше и не се криеше. Добре, каза офицерът. Сами си избрахте съдбата. Изправиха ни край ямата. Офицерът изкомандува сухо и войниците сложиха ножовете. Едва сега разбрахме страшното му решение, трябваше да загинем не от куршумите, а от студените стоманени остриета. Под офицерът стоеше край взвода, лицето му беше черно от мъка. Чувствувах как пушките потреперват в ръцете на войниците, очите им бяха широко отворени и оплашени. Те гледаха към нас, малката групичка, застанала край гроба, хора с изправени глави, хванати ръка за ръка. Те гледаха към голото момиче, което вече не трепереше и не се срамуваше. Гледаха блясъка в очите ни, стиснатите ни устни. Може би едва в тоя миг те почувствуваха колко ние сме по-силни от тях, колко е велико и безсмъртно делото ни. Преди малко те бяха глутница, сега се бяха превърнали в стадо. Единственото нещо, което ги спояваше, беше страшната, осветена от вековете воля на командира. Поручик Йорданов стоеше на няколко крачки от тях и пушеше. Огънчето на цигарата му святкаше, на силната луна проблясваше лакът на ботушите му. Той се бавеше. Може би той чакаше от нас някаква последна дума, може би искаше да увеличи нашата предсмъртна агония. Да живее съветска България! Извика учителят. Поручикът хвърли цигарата и я стъпка с ботушите си. Муши! Заповяда той остро. Гората от ножове тръгна срещу нас. Те идваха все по-близко и по-близко, блясъкът им ставаше все по-силен и все по-страшен, аз все още не можех да повярвам, че това е краят, толкова е било могъщо в мен желанието за живот.
Едва когато първият нож прониза гърдите ми, разбрах, че всичко е свършено. Печатарят поклати печално глава, погледна своите спътници и продължи с съвсем притихнал глас. Няма да ви разказвам как се събудих в гроба, зарит с пръст. Който е преживял той ужас и е запазил разсъдъка си, той вече от нищо не може да се стресне. Когато се измъкнах навън, все още бях с доста запазени сили. Бях много млад и както след това разбрах, не бях загубил много кръв. Тогава бях облечен в тесен, прилепнал до тялото ловджийски и леко теленова кожа. Добре обработената жилава кожа бе намалила силата на ударите, нито един от ножовете не бе проникнал много дълбоко и като по чудо не бе засегнал никаква жизнена артерия. Освен това тясно прилепналата дрежка бе задържала и кръвоизливите. Едва когато изминах няколко стотин метра, от раните ми почна да блика повече кръв. На пътя ми се изпречи някаква планинска рекичка, не много широка, но дълбока и силна. Падах и ставах, разбих зъбите си в хлъзгавите речни камъни, но най-после стигнах до отсрещния бряг. Силите ми се изчерпваха съвсем, вече не можех да ходя, вече пълзях. Пълзял съм тъй няколко часа и най-после съм загубил свяст. В това положение ме намерил един наш другар от селото. Той ме прибрал дома си, той ме лекува, докато съвсем оздравях. Но това е цяла история, нея друг път ще ви разкажа. Печатарят млъкна. Никой в лодката не повдигна глава, не трепна, не се обади. И синята водна широко лотях не трепкаше, гладка и лъскава като огледало. Морето като че ли бе притихнало завинаги и като че ли завинаги бяха угаснали неукротимите морски стихии. В мъртвината на задушния летен ден само сърцата на хората бяха живи, само те все още обичаха и мразеха, разкайваха се и се изпълваха с неугасими надежди. Осмо римско. Тая нощ никой не можа да заспи, ни от екипажа, ни от пътниците. Само Ставрос, който се бе свил до мотора, дремеше като котка, без да се отпуска съвсем, готов при най-малкия шум да подскочи. Някаква особена нервност бе обхванала хората, сякаш лодката бе навлязла в безкрайното на електризирано пространство, в което всеки миг може да изтрещи гигантска оглушителна мълния. Без да съзнават, те бяха на щрек, сънят бягаше от очите им. Зад борда не се виждаше никакво море. От него не идваше никакъв шум, никакъв полъх, никакво движение, сякаш се бе превърнало в океан от гъста, застиваща лава. И лодката не се поклащаше, освен когато хората ходеха по нея. Бе необикновено горещо и задушно, сякаш лавата изпускаше своята последна мъртвешка жега. Бе съвсем тъмно. Допреди час ниско на запад светеше вечерницата, необикновено едра и светла, като сигнал на лампа на загубен в морето кораб. Когато тя падна съвсем до хоризонта, върху морето се появи тъничка като перо, нежна светлинна пътека, появи се и малко късче от невидимия досега хоризонт. След това вечерницата изчезна за дръба на морето, хоризонтът отново се загуби, мракът припълзя плътно до бордовете на лодката и я задуши. Хората лежаха изтощени по дъските и пейките, обливаха се в пот и губеха последната влага на телата си. Далматинецът въздъхна тежко. Като ехо от другия край на лодката му отвърна се два чута въздишка капитанът. Да, и на него не му бе никак леко през проклетата нощ. В омачканата кутия бяха останали само три цигари и той ги изпуши и трите, без да помисли за утрешния ден, сякаш с изгрева на слънцето щеше да дойде и последната развръзка, гибелта или спасението. На двете цигари той все пак се досети да прибере нищожните угарки. Към третата посегна, без да съзнае в първия миг, че е последна, изпуши я невнимателно, след това разсеяно хвърли угарката през борда. Чифт човешки очи проследиха оплашено нейната бърза полегата траектория. Щом докосна морската повърхност, цигарата угасна, всичко беше свършено. Мръсен тип. Помисли Стефан злобно. Нищожно мръсно животно. Вече от няколко минути той следеше с притаен дъх малката светлинка при кърмата. Сега повече от жаждата, повече от глада, който глождеше празния му стомах, го измъчваше друга страшна жажда, към мъничкото огънче на цигарата, което светулкаше в мрака, ту по-силно, когато он задръпваше, ту по-слабо, когато я отделяше от устните си. Той следеше нейните слаби движения и от време на време поемаше дълбоко въздух. До носа му достигаше едва забележимият аромат на цигарата и Стефан чувствуваше как му прилушава от желание да я грабне от ръцете му.
Искаше му се да дръпне само веднъж, макар само веднъж, но тъй, че да зашумят ушите му, да се завъртят над главата му едрите звезди, да почувствува как стомахът му се присвива конвулсивно от глътката, сякаш е получил внезапен удар с нож. Тая единствена негова отровна страст не беше стара. Той я бе придобил, когато работеше в тютюневия склад. Той ходеше на работа с празен стомах и веднага потъваше в силния, зашеметяващ мирис на тютюна, който бе изпълнил голямата празна зала. Отначало му прилошаваше, струваше му се, че ще повърне всеки миг. Празният стомах не искаше да приеме тежката миризма, бунтуваше се срещу нея, отблъскваше я от себе си. Той усещаше след всеки изминат ден как някъде дълбоко в коремната му кухина се образува мъртъв възел, който растеше и растеше, ставаше по-тежък и по-плътен, отровно горчеше. Така беше отначало. След това тютюневата миризма се настани дълбоко в него, изпълни цялото му същество, проникна в душата му, сложи жълт отпечатък върху всичките му мисли и чувства. Тя попи така дълбоко в него, както бе попила в белите стени на склада, в нечистия пот, в сините замърсени престилки на работничките. Той вече не можеше да живее без тая миризма, както не можеше да живее без душата си. Цигарите станаха за него по-важни от насъщния хляб. През целия си живот Стефан се бе унизил само веднъж пред враговете си. Само веднъж му се бе случило, и то заради синия дим на цигарата, само веднъж, за пръв и последен път. Все пак той посегна тогава към тая чужда цигара, взе я между загрубелите си пръсти, седва забележимо ласкаво движение погали нежната хартия. Погали я, сложи цигарата в устата си, почувствува звръхчето на езика си нейния едва забележим лютивичък вкус. Изведнъж в стаята като че ли стана по-светло, спокойствие нахлу в душата му. Тогава онзи драсна разсеяно клечка кибрит. Стефан се понаведе, запали цигарата, с все сила вдъхна първата глътка. Предния ден го бяха арестували на една улична акция. Рядко се случваше да не го арестуват, обикновено попадаше в ръцете на полицията. Стефан никога не бягаше като другите. Той запалваше цигарата си и тръгваше бавно точно срещу полицаите. Отначало тоя номер минаваше много добре, полицаите знаеха, че виновният не стои на едно място, че той бяга. По-късно те запомниха лицето му и Стефан вече не можеше да се отърве, неизбежно попадаше в полицейския участък. Но на вчерашната акция за разлика от друг път го обискираха много внимателно и го затвориха в отделно помещение. Не му оставиха нищо, нито пари, нито цигари. Арестът беше тясно циментово помещение, съвсем празно и голо, с купчина воняща слама в единия ъгъл. Той завари там само един арестант, дрипав, възрастен циганин, който сам не можеше да обясни за какво е арестуван. Навярно бе участвувал в някакъв побой, защото на остриганата му глава личеше дълбока грозна рана от удар с остро желязо, цялата запълнена с тютюн и мръсна паяжина. Раната го болеше. Циганинът крачеше из тясното помещение с мътни очи и непрекъснато стенеше. И той нямаше цигари. Никъде из празното помещение Стефан не намери ни цигара, ни дори най-малката угарка. Цяло денонощие той прекара в ареста, без някой да го потърси. След всеки изминат час му се пушеше все повече и повече, гърлото му пресъхна съвсем. Не им дадоха ни храна, ни вода, нищо. Раната на циганина се възпали зле, червеното петно на главата му растеше и тровеше кръвта му. Той вече не можеше да ходи, лежеше на мръсната слама в ъгъла и тихо стенеше. Извикаха го едва на другия ден и го заведоха при полицейския следовател. Щом влезе в стаята, Стефан веднага усети острия мирис на тютюна. Следователят седеше зад евтина писалищна маса, изглеждаше уморен и нервен, пепелникът му бе пълен с недоизпушени цигари. До мастилницата бе поставена голяма стокасова кутия с цигари с отворен капак. Тя бе вече полуизпразнена, цигарите вътре бяха разбъркани, сякаш следователят ги бе вадил с шепи. За миг Стефан забрави всичко друго, целият му поглед се запълни с вида на цигарите, всичките еднакво бели, еднакво гладки, с еднакъв хубав жълт тютюн. Казвайте, Костов, как ще се разберем с вас, с добро или с лошо? Стефан трепна и погледна следователя. Неговият вид му се стори неочаквано гладен и бедняшки. Той бе слаб, небрежно обръснат, с къса коса, която растеше без посока. Пълтото му бе изтъркано, връзката, мазна и усукана, на ръцете си имаше омачкани архиварски ръкавели. Целият му вид подсказваше беден, трудолюбив държавен чиновник, който изхранва с труд грамадното си семейство.
Господин следовател, каза Стефан мрачно, долу в килията един човек умира от отравяне на кръвта. Какъв човек? Един циганин. Циганин ли? Очуди се следователят. Нямам циганин. Вече 22 часа лежа с него, каза Стефан. На главата си има голяма рана от удар с тесла. Следователят се разтревожи, започна да върти телефоните. След малко някъде по стаите се обади дежурният старши стражар. Гласът на следователя изведнъж се промени, зазвуча грубо, остро, заповеднически. Стефан слушаше очуден, същият ли човек бе това, смазната връзка и омачканите рукавели. Заведете го веднага в болницата. Заповяда сухо следователят. И ми съобщете какво е станало. Той затвори телефона, обърса уморено лицето си с цялата рука и измърмори така, сякаш в стаята го чакаше негов приятел. Каква идиотщина! Някакъв поп го ударил? Следователят най-после забеляза на къде гледа неговият арестант и каза небрежно. Може да запалите. Запалете? Стефан трепна, протегна автоматично ръка. Едва когато лютият тютюн е в дим опари гърлото му, той разбра какво е извършил. Чини ми се, че ще се разберем с добро. Попита следователят, като го гледаше втренчено с малките си очички. Стефан въздъхна тежко, протегна ръка и угаси цигарата. Чини ми се, че никак няма да се разберем. Каза той сухо. Следователят не отговори. За миг той сякаш забрави, че има човек в стаята, лицето му отново доби уморено и изнервено изражение. Стоеше неподвижен като статуя, погледът му се бе вцъклил в някаква точка на пода, ръждивите му клепачи не трепкаха. Той нищо не мислеше, нищо не съобразяваше, беше изчезнал от стаята. Навън грееше късно следобедно слънце, по паважа тракаше с железните си шини галиота, хиляди прашинки се виеха из лошия застоял въздух. Внезапно животът се стори на Стефан така жалък и нищожен, така лишен от всякакъв човешки смисъл, че той неволно трепна. Значи, няма, а? Каза следователят. Но той навярно не съзнаваше какво е казал, навярно мислеше за друго и сега раздвоеният ум ловеше последната нишка на забравения разговор. Няма. Каза Стефан с твърд глас. Следователят отново го погледна. Той мълчеше, но сега наистина мислеше. Пепелта от цигарата му се отрони и падна на бюрото, но не се разпиля. Били ли сте в дирекция на полицията? Попита следователят. Не съм, каза Стефан. Там ще ви пратя. Каза следователят и въздъхна. Вие имате дебела глава. Не мога да се справя с вас. Той одоха пепелта от бюрото си, потърка ръце и добави с отвращение. На мене вече и циганите ми са много. Някой ден ще ви уволнят. Каза Стефан. Да, знам. Кимна следователят. Той отново погледна към арестанта, в погледа му се появи мисъл. А на вас, искрено казано, ви завиждам. Измърмори той без желание. Там ще ви нажулят, както трябва, в той бъдете съвсем сигурен. И все пак ви завиждам. Гласът му звучеше така искрено, че Стефан се обърка, не знаеше какво да отговори. Не се очудвайте, тъй е. Каза следователят. Всеки от вас си въобразява, че върти някакво голямо колело. Това колело върти друго, трето и накрая някаква громадна машина се раздвижва и тръгва напред. Това е, разбира се, някаква страшна глупост, истинско перпетуум мобиле на глупостта. Но важното е, че въртите това дяволско колело с някаква цел. А сам аз въртя някакво празно колело, знам, че е празно, и все пак го въртя. Разбирате ли какво искам да кажа? Досещам се, каза Стефан намръщено. Вие женен ли сте? Попита следователят. Не съм. Не бива да се жените, каза следователят сериозно, сякаш съветваше племенника си. Женитбата е върхът на страшната пирамида от човешки глупости. Защо искате да правите революции, да ви пита човек? По-добре борете се за той, хората да не се женят. Едва сега Стефан се усмихна. Не се смейте, аз ви говоря сериозно, каза следователят. Мислех си, че сте се карали днес с жена си. Не, не съм се карал. Поклати глава следователят. Вече не се карам с нея, не съм толкова глупав. Само глупаци като вас могат да се карат с жените си. А вие, другари революционер, някой ден сигурно ще разберете кой кошмар е по-страшен за човечеството, кошмарът на глада или кошмарът на брачното съжителство. Не ви завиждам, каза Стефан.
Никак не ви завиждам. Но следователят сякаш не го чу. Ще разберете. Повтори той мрачно. С това разговорът свърши. Още същата вечер един униформен полицай го взе от ареста, за да го заведе до дирекцията на полицията. Току-що се бе мръкнало, но лампите вече светеха на фона на жълтото небе. Беше събота вечер и улиците бяха пълни с хора, които се обръщаха след тях. Те не знаеха какво е извършил нисичкият, начумерен младеж, те дори не поглеждаха лицето му. Но те виждаха, че дрехите му са стари и тесни, че обувките му са скъсани, че след него върви полицай с свалена пушка. Те бяха свободни, а неговата свобода беше отнета, това бе най-страшното. Стефан виждаше в очите на един съжаление, в очите на други спотаена радост. Той не разбираше, че това не е злорадство. Те просто се радваха, че не са на неговото място, че са свободни и могат да отидат, където си искат. Скоро се стъмни съвсем и светлината на уличните лампи стана по-ясна. Сега само дърветата хвърляха по паважа големи черни сенки, които потреперваха едва забележимо, когато в клоните минаваше слабият вечерен ветрец. Беше топло, над града се носеше гъстият аромат на хилядите току-що цъфнали липови дървета. По улиците бързаха рояци момичета в леки блузи и къси плисирани полички, радостни, че утре е празник и няма да отидат рано нито в университета, нито в задушните канцеларии. От разтворените яки се подаваха техните гладки шии, ритмично потракваха токчета, блестяха в сумрака нежни, продълговати очи. Нехайни весели младежи по ризи с къси ръкави докосваха техните голи лакти, гледаха в очите им, вслушваха се в ласкавите извивки на смеха им. Хората живееха, а един от тях крачеше мрачно пред острия нож на полицая. Той отдавна бе забравил, че в събота вечер са часовете на малките човешки радости, чакани през цялата седмица. Тогава всеки има на ума си нещо, разбира се, според кесията. Имаше хора за всичко, за големите кафенета, за малките кръчмички, за аперитивите с тесни ниски балкончета, за сладкарниците, за новите шкембеджийници, за оперетните театри, за танцовите забави, за градините и големите народни бирари. Всеки търсеше в тях своята малка радост. Стефан не познаваше тоя свят, не знаеше от него нищо. Сега той крачеше по улиците и гледаше мрачно гъмжилото от хора. Той беше гладен, цялото тяло го сърбеше от мръсотиите на ареста. Той беше необръснат, омачкан, кирлив, недоспал. Той беше нещастен. Душата му бе объркана от нелепия разговор с следователя, тежеше и споменът за греха с цигарата. Целият настръхнал и изострен, той виждаше неща, които друг път бе отминавал с презрение. Той виждаше голите гладки шии на момичетата, нежните им пръсти, блясъка на тъмните им очи. Той виждаше леката възбуда по лицата на мъжете, виждаше изгладените им панталони, лъснатите обувки, грижливо вързаните вратовръзки. Той виждаше как те бързаха, за да стигнат по-рано там, в тъмната алея или на трапезата, покрита с пълни чаши и изобилна храна. Тая вечер той виждаше всичко. Той крачеше пред ножа на пушката, гледаше и мислеше. Изведнъж му се стори, че живее някакъв различен и страшен живот, нереален и пълен с нечовешко напрежение, далечен като звездите от обикновения живот на хората. Никаква външна радост не достигаше до него, никакъв вкус от живота, никакво усещане на човешка топлинка от докосване на пръстите. Той бе обречен да се лишава от всичко, да търпи всичко, да крачи напред и напред, без да вижда себе си. Заради кого? Питаше той себе си. Заради тях. А защо те минаваха край него, защо го задминаваха като чужденец? Защо не се нахвърляха срещу полицая, който го водеше равнодушно към скотобойната? Защо не се опитваха да го изтръгнат от ръцете му, да му върнат отнетата на сила свобода? Хората го поглеждаха и отминаваха към своите малки радости, към своето момиче, към пилето, изпържено в масло, към чашата ефтина фабрична боза. И самият той крачеше робко пред полицая, примирен в себе си да приеме всяка съдба, която ония ще му предложат. Защо? Ако хората са нищожества, революционер ли е той, или дребен джебчия, заловен от жените в градския трамвай? Когато прекосяваха булеварда пред ректората, той забави малко крачките си, след това се обърна рязко и удари с все сила полицая. Стражарят рухна, без да гъкне, пушката му издрънча на паважа. Стефан побягна по булеварда по посока на парка. Някой извика след него, дръжте го. Той тичаше и усещаше след себе си стъпките на преследвачите. Планът му беше прост,
Трябваше да прекоси булеварда до оградата на ботаническата градина. Трябваше да се покатери по нейните железа и да се прехвърли вътре. Той не знаеше какво трябва да направи по-нататък, но и това като начало не беше лошо. Той тичаше с все сила, а след него тичаха преследвачите му. Все пак той тичаше по-бързо от тях. Минувачите по улицата му правеха оплашено път, никой не се опитваше да го спре. Той вече наближаваше оградата, когато забеляза човек пред себе си. Помнеше го и досега, с все сила се мъчеше да не го забрави. Беше млад човек, облечен в нов летен костюм. Обувките и връзката му бяха жълти, гъстата му черна коса, все още мокра от сресването, блестеше като полирана. Беше навярно някакъв глупак, защото стоеше точно на пътя му, леко разкрачен и с разперени ръце, сякаш играеше на гоненица с момичета. Както тичаше, Стефан протегна и юмрука си. Ударът беше страшен и попадна точно в зъбите. Чу се грозно хрускане, човекът се завъртя като пумпел и се залепи от тротуара. Стефан се препъна в него и падна. Все пак той стана доста бързо и се хвърли като звяр срещу решетката на желязната ограда, но беше вече късно. Преследвачите го застигнаха, дръпнаха го за краката и го събориха на земята. Те почнаха да го ритат кой където свари с острите върхове на обувките си. Те не знаеха какъв е той, защо бе побягнал от полицая, но го ритаха като побеснели, скачаха върху гърдите му, върху лицето му, смазваха пръстите му с токовете си. Около групата, която го пребиваше, се образува веднага широк кръг, момичетата надзъртаха през раменете на мъжете, някои се хилеха, други мрачно мълчаха. Стефан се опитваше да се изправи, но те отново го събаряха и почваха да го ритат и скачат върху него, тия с новите обувки, с грижливо вързаните вратовръзки и изгладените панталони, тия, които бързаха към тъмните елеи на парка, за да галят своите момичета. Не заради тях, помисли Стефан отчаяно. Не заради тях. Той стана, но отново го събориха, отново се нахвърлиха бясно върху него. Внезапно някакъв мощен мъжки глас изгърмя край тях. Какво правите, мизерници? Побоят изведнъж се прекъсна, всички се обърнаха към непознатия. Стефан все още лежеше на тротуара, окървавен и изпрашен. Той го видя много добре, беше възрастен мъж с къса черна брада, изправен и строг. Носеше хубав тъмен костюм. Ризата и ръкавелите му блестяха от белота. Видът му беше гневен и властен, нямаше никакво съмнение, че ще спре озверилата глутница. Кого биете, мръсници такива? 2 години по-късно, като нелегален, Стефан мина през нощта по една от централните улици. Той бързаше, грижливо заобикаляше всеки съмнителен човек. Не трябваше да спира никъде, да не се отвлича с нищо, трябваше да пристигне на всяка цена там, където се бе отправил. И все пак той спря като закован. Стоеше пред витрината на една книжарница и гледаше втренчено портрета на същия този мъж с черна брада и остър умен поглед. Никъде около портрета нямаше никакъв надпис за името му. Може би, мислеше Стефан, той е твърде известен човек, за да има нужда да пишат името му. Известен, а сам той не го знаеше. Никога след това не го зна. Девето римско, хората в лодката не можеха да заспят. Влажният мрак ги притискаше от всякъде, те лежаха изнемощели, обливаха се в пот. И все пак не беше така тъмно, както преди един час. Някаква едва забележима светлина се бе появила в далечината, светлина като призрачно бяло сияние. Под нея отново се провидя хоризонтът, макар и не така отчетливо като при залеза на вечерницата, но за това пък и на много по-голяма ширина. Пръв се обади Вацлав. Какво е там? Какво свети? Никой не му отвърна, никой не си бе дал труд да помисли за това. Какво свети? Повтори Вацлав. Ще изгрее луната. Обади се тихо капитанът. Каква луна? Нали няма луна? Наистина те бяха пресметнали безлунието, преди да тръгнат. Надали биха могли да приближат незабелязано островчето пред Созопол, ако на небето светеше луна. Това е последната четвърт. Обади се отново капитанът. Единствен печатарят усети промяната в гласа му и се поизправи. Сега гласът на капитана звучеше без своята обикновена грубост, беше много по-тих и много по-спокоен. В лодката настана тишина. Капитанът все още гледаше към слабото, нежно сияние, което бавно изгряваше от тъмните бездни на морето. Лицето му бе неподвижно, тялото отпуснато. Цялата му душа сякаш бе пълна с тая бяла спокойна светлина, студена и чиста като звездите.
Нещо се бе счупило в него, страстите бяха угаснали, желанията смирили. Сега той се чувствуваше по-лег, по-спокоен, по-свободен, като човек, който се е простил с нещо. Бялата спокойна светлина струеше в мислите и осветяваше всеки спомен. Той отново виждаше своята бяла къщичка край морето, но сега тя му се струваше съвсем мъничка и далечна. Той виждаше своята стаичка, високото желязно легло, жена си, посърнала и отпаднала. Но жестоката болка вече не пронизваше сърцето му, не го караше да се облива в кръв. Само някаква слаба тръпчива горчивина все още свиваше гърлото му. Той не бе свикнал да гледа в себе си, не съзнаваше ясно какво се е случило. Но нещо се бе случило, нещо се бе променило. Разказът на печатаря бе минал като силен вятър през душата му. Сега въздухът бе чист, хоризонтът спокоен и далечен, по дърветата не бе останал нито един мъртъв лист. Преди няколко часа той бе мислил с дълбоко, сдържано удивление, има някаква сила в тия хора. Сега мислеше, има някаква светлина. Тия слова още не се бяха родили, но той чувствуваше силно, с цялата си душа техния смисъл. Не може да има живот, ако няма светлина. Животът без светлина е тъмен и страшен. Не може да има хляб, ако няма сол. Безсолният хляб е като дървесинните трици. Не можеш да имаш себе си, ако не можеш да се видиш. Тогава ще бъдеш като дърветата и тревата. Той още не мислеше това, но го чувствуваше. Той още не можеше да гледа в себе си, но бе видял самия себе си. Само за едно мигновение бе съзрял своята свита и оплашена сянка до тия, които стояха с бледи лица край прясно изкопания гроб. Това бе достатъчно. Толкова достатъчно бе, че вече не смееше да гледа печатаря. Той целият се свиваше, когато онзи отправяше случайно погледа си към него. Той криеше очите си, не смееше да покаже гласа си. Само когато гледаше към морето, се чувствуваше спокоен и сигурен. От морето към него прииждаше бялата спокойна светлина. Сега той бе останал съвсем сам и можеше да премисли. Да премисли, но какво? Винаги досега бе смятал, че живее добър и справедлив живот. Добър, справедлив и честен, в това никога не се бе съмнявал. През целия си живот той с нищо не се бе опозорил, нито пък сам бе опозорил някого. През целия си живот той никого не бе измамил, нито веднъж не бе плюл на честта си. Само своята жена бе обичал, никоя друга. Никога нищо не бе откраднал от съседите си, никому не бе завиждал, никого не бе наклеветил, никого не бе предал. Нямаше човек на земята, от когото да се срамува за нещо си. Наистина ли? Или пък може би имаше? Капитанът въздъхна тежко и наведе глава. Някакъв полузабравен образ се раждаше от спомените му, дълго, сухо лице, корави, нарязани устни, виолетови уши. Някакъв силен глас гърмеше в ушите му. Някакви очи го гледаха, добродушни и честни. Виждаше сняг по двора на училището, тънка бяла пелена, по която личаха отчетливо стъпките на войниците. Времето беше кишаво и влажно, духаше мел темът, в далечината гърмеше глухоморският прибой. Всяка следа върху мокрия сняг скоро се изпълваше с сивкава вода, която нощем замръзваше. Те бяха дошли в училището с най-вехтите си цивилни дрехи, с обикновените си обуща, дори по сандали. Трябваше да получат веднага моряшки униформи, шинели и здрави ютени обувки, а не получиха нищо. Минаваха месец след месец, дойде зимата. Обувките им се изпокъсаха от безконечните маршировки по плаца, късите им палтенца вече не можеха да ги запазят от студа. И храната беше толкова лоша и слаба, че мнозина я хвърляха, макар да не се намираше никаква допълнителна храна. Войната скоро бе свършила, хамбарите на селяните бяха празни. Капитанът си спомняше сега своите собствени обувки с натъжено сърце. По-точно това не бяха обувки, а селски кундури, които се продаваха по еснавските чърши и навръзки, като чирозите и кръмит лука. Но кожата им беше много здрава, подметките им бяха наковани на гъсто с железни кабари. Той накуцва цяла седмица, докато свикне с коравата като гьон кожа, но в края на краищата свикна. Имаше дебели вълнени чорапи, дълги и груби гащи от домашно платно и вълнена фланела, каквито другите нямаха. Всички обувки в училището се изпокъсаха, само неговите бяха съвсем здрави, сякаш току-що ги беше обул. Доскоро всички гледаха с полупрезрение грубото, недодялано селенче, но накрая започнаха да му завиждат. Той не страдаше така от студа и влагата като другите.
но една сутрин се случи нещо неочаквано, нещо, за което години наред след това се говореше, от випуск на випуск, като за нечувано събитие. През тая сутрин никой не отиде на храна във войнишката столова. Гладни и премръзнали, учениците се събраха пред щаба, започнаха да крещят и скандират. Те искаха това, което им се полагаше, дрехите, обувките, храната. Напразно около тях тичаха оплашени и побеснели офицери, напразно се опитваше да ги успокои началникът на училището. Момчетата стояха рамо до рамо и не искаха да се пръснат. Единствен в цялото училище само капитанът не видя събитието. Само той остана в спалното помещение. Неговите обувки бяха здрави, вълнената фланела топлеше тялото му. Но дори да беше гол и бос, пак би останал в помещението, пак не би излязъл да протестира заедно с другите пред началството. Той мислеше, няма път за мене назад. Ако другите ги изпъдят от училището, сигурно има къде да отидат. Но той нямаше къде да отиде, зад гърба си нямаше нищо. Тъй бе казал и баща му, когато го изпращаше, опичай си ума, момче. По корем да лазиш, с ногти да драскаш, но да свършиш училище. За тебе тук няма хляб, тъй да знаеш. Не свършиш ли училището, бягай на пристанището в града, хващай се за Самара. Друго от теб няма да стане. Той знаеше много добре, че работите са точно тъй, както баща му бе казал. Може ли той да рискува? Не, не може, в никой случай не бива. Докато другите напускаха с шум и троп от спалното помещение, той седеше мрачно на леглото си с гръб към вратата. Момчетата бяха тъй улисани и възбудени от всеобщата треска, че никой не го забеляза. Всички излязоха навън, но той остана. Изведнъж някой изгърмя зад гърба му. Ти какво правиш тук? Той едва не подскочи от оплаха. Пред него стоеше висок младеж в ученически шинел и вълнена моряшка шапка. Цялото му лице бе пламнало от яд и възмущение. Той го познаваше, беше от неговия випуск. Момчетата го наричаха Щърка, макар да не беше нито слаб, нито тънкокрак. Излизай веднага навън. Кресна сърдито младежът. Глей си работата. Глухо и враждебно избоботи той. Един момент Щърка го гледаше смаяно, сякаш не вярваше на очите си. Значи си предател. Сухо и презрително каза младежът. Какъвто и да съм, то си е моя работа. Навън стачниците изреваха, чу се дружно, уу. Щърка погледна възбуден към прозорците, захапа нетърпеливо устни. Той нещо няма да ти простим. Каза той. Началото ти ще го запишем. Нещо особено имаше в тона му, така изпълнено с дълбоко презрение, че момчето с кундурите се стресна и погледна оплашено след него. Дали да не излезе и той? Дали да не се присъедини към другите? Така или иначе всички нямаше да изключат? А ако изключеха всички, нямаше да държат само него за моста? Окръжен с омраза и ненавист, как щеше да живее в града, как щеше да намери работа? Дали не е по-хубаво да излезе? Демонстрацията на учениците завърши с успех. Още на другия ден от София пристигна някакъв плешив полковник и произведе анкета. На момчетата веднага раздадоха всичко, което им се полага. Началника на училището преместиха в Бургас. Но за да бъде всичко наред, изключиха и трима от учениците, между тях и Щърка. Момчето с кундурите си отдъхна. От училището изчезна единственият жив свидетел на неговия позор. Но дали другите бяха научили нещо от него? Надали? Всички се държаха с момчето така, както се бяха държали и преди стачката, полупрезрително, полуснисходително. Трябваше да минат години, за да стане равен на другите и дори да поизлезе малко напред. В края на краищата като човек той бе наистина честен и момчетата го смятаха за добър другар. От тогава бяха минали много години, но капитанът се страхуваше да срещне Щърка. Въпреки всичко момчето с шинела бе станало моряк, беше капитан на една гемия, която ходеше чак до Пирея и Кюстенджа. Ако видеше гемията му на пристанището, капитанът гледаше да не се мярка много нататък. Ако знаеше, че е в кръчмата, той не влизаше там, купуваше си цигари от бакалницата. Щърка го познаваха по цялото крайбрежие, всички го обичаха. За него казваха, че е моряк, който може да удържи на всичко, без да му мигне окото. Никога, при никаква буря, той не бе изхвърлил през борда дори чувал с дървени въглища. Собствениците на гемии го ценяха и търсеха, макар да знаеха, че е комунист.
Това още повече тревожеше капитана. И въпреки всичко те веднъж се срещнаха. Той стана през една зимна вечер на един имен ден. Щерка го видя, усмихна му се добродушно, подаде му ръка. След малко, когато се чукаше с всички, чукна се и с него. Беше ли го познал? Или пък старата случка се бе изличила от паметта му? Може би той му бе простил, а може би се преструваше, че е забравил. Капитанът никога не разбра истината, избягваше дори да мисли за това. През цялата вечер, макар и да се усмихваше и преструваше навесел, той нито веднъж не посмя да го погледне в очите. Най-сетне луната показа над хоризонта своето деликатно рокче, толкова тъничко и бледо, че едва се забелязваше. Тя бе като мъничка драскотинка на опушеното до черно небесно стъкло, нежна като перце на чайка, отвеяна от вятъра. Тя бе прозрачна като малка медуза, чиста като морска раковинка, съвсем без блясък. И все пак тя светеше, мракът бягаше от нея, морето я отразяваше. Точно под нейния нежен рок имаше малка сребърна локвичка. Оттам към лодката, загубена в мрачините на морето, се бе простряла тясна лунна пътечка, толкова нежна и чиста, колкото и самата луна. Капитанът не можеше да заспи, никой не можеше да заспи. Едни лежаха на дъното на лодката и гледаха звездите. Други гледаха в себе си и не виждаха нищо друго. Но капитанът гледаше луната и малката пътечка, защото не искаше да изчезне от душата му бялата спокойна светлина. Минаваха часове и той все още я гледаше. Минаваха часове и му се струваше, че става все по-лек и по-свободен. Той бе забравил глада, бе забравил страховете си, бе забравил жаждата, която сушеше тялото му. Той гледаше към светлината. Отдавна бе минало полунощ, той все още гледаше нататък. Малката сребърна локвичка под луната се бе разляла на широко, но отражението бе избледняло съвсем. То бледнееше все повече и повече, губеше очертанията си, разтапяше се в мрачините. Скоро от него нямаше да остане никаква следа. Внезапно капитанът се поизправи и се вгледа втренчено. Не, отражението не изчезваше, то отново бе започнало да се увеличава. Светлината му ставаше по-гъста, по-зеленикава, по-жива. То вече не стоеше на едно място, то се движеше. Луната бе неподвижна, а отражението й се местеше бавно на север към юг и към тях, сякаш бе омагьосано. Морето бе гладко като стъкло, а отражението кипеше в хиляди от блясъци, вълнуваше се, трептеше. Мъртвата неподвижна вода бе оживяла, от блясъците бяха тръгнали на път. Сън ли бе това? Капитанът протегна ръка и побутна с пръст босия крак на далматинеца. Милутин веднага се изправи, сякаш отдавна бе чакал тоя знак. Пасаж. Каза тихо капитанът. Далматинецът първоначално не разбра. Какъв пасаж? Риба. Цял пасаж риба? Далматинецът погледна през борда и веднага разбра. Двамата гледаха как морето кипеше и фосфоресцираше, пасажът растеше пред очите им, заливаше с трепкащи сияния хоризонта пред тях. Голям пасаж. Каза далматинецът. Те първа ще гледаш. Кимна капитанът. Той е само началото. И други в лодката повдигнаха глави, гледаха удивени рядкото зрелище. Пасажът се движеше бързо, след всяка изминала минута нарастваше все повече пред очите им. Сега вече съвсем ясно се виждаше трептенето на милионите риби, фосфоресциращите блясъци се сливаха в някакъв безумен митически танц. Това е едра риба. Каза капитанът. Торок или лефер. Не можем ли да хванем нещо? Обади се с възбуден глас Кръстан. С какво? С голи ръце ли? Каза скептично капитанът. Ама това са милиарди. Упорствуваше младежът. Можеш да си загребеш с ръце. Не може с ръце. Той е риба. Измърмори капитанът. Не може ли с плътнището? Е, как с плътнището? Вацлав гледаше с затаен дъх и не вярваше на очите си. Той нито беше чел, нито беше слушал, че рибите се движат на такива гигантски стада. Пасажът сякаш извираше от морските дълбини, разстилаше се все по-ударение на широко и по-ударение на широко, все по-ярко светеше, все по-силно трептеше. Водата сякаш бе изчезнала съвсем, останала бе само рибата, гръб до гръб и перка до перка, толкова гъсти бяха трепкащите светлини. Приготви греблата. Заповяда далматинецът. Няма смисъл. Каза капитанът. Пасажът идва към нас. И да искаме, не можем да му избягаме. Приготви греблата. Повтори далматинецът, сякаш нищо не бе чул.
Едва сега капитанът разбра. Кой знае? Каза той със съмнение. И да я улучиш с лопатата, само ще я зашеметиш. Тя пак ще избяга. Ще уловим риба. Рязко и малко грубо възрази Милутин. Трябва да уловим. Или искаш тъй да ни се изниже под носа? След малко пасажът ги заля с зеленото си сияние, цялото море около тях плъмтеше. Додето им стигаше погледът, бушуваше студеният фосфорен пожар, кипеше и преливаше в милиарди от блясъци. Наведени над борда, хората гледаха като хипнотизирани гъстите стада, рибата лудуваше, пенеше водата, блъскаше се една в друга, течеше като река край тях. Струваше им се, че само ако протегнат ръка, ще хванат някоя за хрилете, ще я изтеглят жива и трепкаща в лодката. Изведнъж като че ли ги обзе някаква лудост, някаква бясна рибарска страст, да ловят. Да умрат, но да хванат нещо. Да вкопчат пръстите си в студената хлъзгава плът. Да я смачкат, да я умъртвят. Зелените пламъци танцуваха пред очите им, рибата се мяташе, водата кипеше под силните удари на опашките им. Удряй! Извика хрипкаво Милутин. Той пръв грабна едната лопата, капитанът другата. Удряй! Крещеше той. Вацлав гледаше с широко отворени очи. Гол до кръста, далматинецът с все сила удряше водата, като някакъв харон, който отбива от лодката грешните души. Ударите му бяха силни, отсечени, бързи, водата под него кипеше. Щом вдигнеше греблото, на същото място стоварваше удара си капитанът. Рибата прииждаше като сляпа, мяташе се под ударите им и изчезваше, нито една не оставаше на водната повърхност. «Стреляй, Стефане!» Изкрещя далматинецът. Стефан стреля два пъти. Щом изстрелите заглъхнаха, далматинецът скочи заедно с дрехите си в морето, чу се плясък и след миг над водата се появи мускулеста ръка, която държеше голяма риба. «Дръж здраво!» Извика той и я хвърли в лодката. Рибата падна близо до Вацлав. Той скочи върху нея, тя се изплъзна от ръцете му, но Вацлав успя отново да я сграбчи. Рибата трепереше все още жива в ръцете му и той целият трепереше заедно с нея, сърцето му лудо биеше. Тя искаше да се изплъзне, но той знаеше, че вече няма да се изплъзне, усещаше между пръстите си нейната жива трепереща плът, конвулсивните й движения. Цялото му същество сега ликуваше над плячката, ноздрите му поемаха жадно нейния остър лугав мирис, пръстите му потъваха в хрилете, в розовата лепкава кръв. Най-после рибата престана да мърда и той я издигна до лицето си, като все още стискаше хрилета й. Лефер. Обади се пощенският чиновник. За половин час, като биеха с греблата и стреляха от време на време, успяха да хванат още три риби, за щастие и трите доста големи. Но пасажът не беше вече така гъст, макар цялото море, и на изток, и на запад, да кипеше от фосфоресциращи от блясъци. Рибата течеше и течеше, от изток продължаваха да прииждат все нови вълни. Далматинецът се изтощи съвсем, вече едва се държеше над водата. От десетина минути не бе уловил нищо и надали щеше да улови. Колкото и силно да светеше морето, рибата не бе така много, както при първата вълна. Стига! Обади се далматинецът прегракнало. Той се улови за перваза на лодката, но силите не му достигаха да се прехвърли вътре. Хванаха го за ръцете и с труд го изтеглиха в лодката. Тялото му бе изстинало, той едва се движеше от изтощение. «Оставете го да полежи», каза капитанът. «След малко ще се съвземе». Постлаха му част от своите дрехи и той се отпусна без сили върху тях. Очите му бяха зачервени от солената вода, дишаше тежко и хрипкаво. «Опасна риба», каза той задавено. «Не съм ловил в живота си такава риба». «Кефалът е по-бърз и по-хитър», каза капитанът. «Но леферът е по-хищен. Който си жали мрежите, лефер не лови. Той ги реже като сбръснач». «А сега какво ще ги правим?» попита Стефан. «Сурови ли ще ги ядем?» «Няма да ни задави», каза капитанът. «Прясната риба и сурова е вкусна». «По-добре, опечете я». Обади се от мястото си далматинецът. «Тъй и тъй няма да преядем, ами поне да си направим кефа». Не беше толкова трудно да я опекат. Срязаха с нож бидончето за бензин и сложиха ламарината на дъното на лодката. След това откъртиха една дъска и я нацепиха на трески. Скоро сред мрачините на морето лумна огън, към небето се понесоха искри. Когато ламарината се нагорещи, те поотместиха огъня и сложиха върху нея рибата.
Из въздуха се понесе такава упойваща приятна миризма на печена риба, че всички притаиха дъх. Ще ми изтекат слюнките. Обади се жално Кръстан. Миризмата ставаше все по-силна, все по-гъста, все по-ароматна. Леферът цвъртеше върху горещата ламарина, пукаше, по тенекията потече кафеникав сос. Всички гледаха към огъня като хипнотизирани, сега и да се появеше от някъде военен катер, надали биха го забелязали, толкова бяха увлечени в гледката. След дългия глад отново имаха храна и те дори не можеха да си представят какъв ще бъде тоя чуден миг, когато ще я сложат в устата си, когато зъбите ще се раздвижат блажено, за да превърнат всичко в ароматен сок. Когато най-после опекоха рибата, печатарят раздели всяко парче на две. Вътрешността бе полусурова, малко кървава около костите, бяла и сочна там, където рибата бе опечена добре. Най-големите парчета дадоха на далматинеца и капитана, най-малкото на Ставрос. На Вацлав дадоха добре опечен къс от към опашката. Той го пое с щастливо изражение и едва не го изпусна от изненада, толкова то бе горещо. «Как си го държал?» Попита той смаяно. «Това е жив въглен». Печатарят не можа да го разбере и само махна с ръка. Вацлав държеше рибата за опашката, старателно я духаше. «Няма да хвърляш нищо». Обади се далматинецът. «Ще сдъвчеш и последната кост. Разбираш ли?» Вацлав очакваше рибата да бъде вкусна, но тя надмина стократно всичките му очаквания. Беше толкова сочна, че се топеше в устата му, той ядеше и примигваше, гълташе и примигваше. Той я пестеше, за да продължи по-дълго това удоволствие, въртеше я стократно из устата си, поглъщаше я с истинска мъка. Струваше му се, че всяка капка се превръща в кръв и сила, които бликваха на вълни в жилите му. Струваше му се, че страните му поруменяват, че се изправя превитият му гръб, че по-силно заблестяват очите му. Когато най-сетне рибата свърши, той каза с въздишка. «Това ми стига за цял живот». И капитанът бе изял своето парче, но все още движеше бавно устните си, сякаш не можеше да се примири с мисълта, че всичко е свършено. Все още бе много гладен, все още му се ядеше, вътре в него сякаш нещо крещеше за още малко храна. Морето около тях се бе очистило от фосфоресциращите блясъци, но те все още сияеха в далечината на югозапад. Дали наистина не можеха да хванат по някакъв начин още риба? Може би ако си бяха послужили с прерязания бидон като с черпак? Може би ако си бяха послужили с платното като с мрежа? Но сега беше късно, рибата бе изтекла, около тях отново се простираше тъмна неподвижна вода. «Поне да запуша?» помисли капитанът. Внезапно той се досети, че е свършил цигарите, последната от тях бе изпушил още преди няколко часа. Е, да, но в кибритената кутия той бе натъпкал угарките, те ще му стигнат за днешния ден. Той я извади и изсипа угарките на дланта си, до носа му достигна техният тръпчив въглен мирис. Докато размисляше как да свие от тях нова цигара, той усети, че някой го гледа втренчено. Капитанът вдигна глава и срещна погледа на Стефан. Ако той му бе проговорил, надали би могъл да му каже нещо повече. Капитанът се посмути, сви шепата си, после съвсем ненадейно и за себе си каза. Тъкмо си мислех дали ще ни стигнат. Пуши си. Каза Стефан мрачно. Цигарите са твои. Капитанът замълча. По-хубаво да я караме по-другарски, каза той тихо. Делихме рибата, да разделим и цигарите. Стефан усети как гърлото му пресъхна, но не отвърна нищо. Тъй ще е най-добре, каза капитанът. Той не забеляза, че докато говореше, печатарят внимателно се вслушваше в думите му. Лицето му бе строго и замислено, широка гънка се бе образувала между очите му. Стефане, каза той предупредително. Дай да пушим. Обади се далматинецът. Вацлав, ти майче имаше някакво тефтерче? Наистина в тефтерчето на Вацлав имаше листа от оризова хартия. Откъснаха си 4 листа и свиха от угарките 4 тънки цигари. Докато свиваше своята, Стефан усещаше как пръстите му трепереха от вълнение, устата му се изпълни с слюнка. Далматинецът штракна клечка кибрит, четиримата запалиха, сам той, Стефан, капитанът и печатарят. Над лодката се понесе лютива миризма и се смеси с остатъците от миризмата на печената риба. Хубава! Каза блажено далматинецът. Стефан усети как му се зави свят, устата му се изпълни с солена слюнка, започна да му се гади. Тъкмо каквато трябва.
обади се капитанът. По-серт не може и да бъде. Стефан дръпна втори път от цигарата. Първоначалното замайване бе минало, сега никотинът сякаш пъплеше из кръвоносните му съдове, слаби тръпки преминаваха из цялото му тяло. Той въздъхна дълбоко и тежко, отпусна се на дъното на лодката и отново дръпна. И четиримата пушеха и мълчаха, около тях се носеше лютивият цигарен дим и се наслоеваше на тънки нишки в неподвижния въздух, тънки нетленни жички, които свързваха хората. Вече никой никого не мразеше, никой на никого не беше враг. В притихналата лодка нямаше врагове, нямаше часови, нямаше страх. За пръв път всички имаха обща съдба и чувствуваха като общо нещастие безветрието. Макар и приковани в тъмното безнадеждно море, за пръв път те се чувствуваха свободни. Десето римско. Капитанът се събуди късно от спокойния си сън с някаква особена лекота в сърцето. Той полуотвори очи, през клепките му блесна синята ярка светлина на небето. Около него бе необикновено тихо и лодката бе така неподвижна, сякаш в тиха неделна утрин лежеше у дома си на коравото легло и чакаше всеки миг да удари черковната камбана. Той отново затвори очи. Какво се бе случило? Нищо, просто бяха уловили през нощта 4 риби. Спомените прииждаха бавно, зелено фосфоресциращо море, огън, мирис на печена риба, синкав дим на цигари. Но чувствата и вълненията бяха изчезнали, изгубил се бе ароматът им. Той бързо изтрезняваше, чувствуваше някакъв срам в душата си, като пияниците, които се събуждат с тежкото угризение, че и с нощи пак са извършили някаква лоша пиянска глупост. Защо така неочаквано бе омекнала душата му? Защо така неочаквано бе се предал? Защо бе забравил своето? Защо бе приел чуждата съдба? Той си припомняше бялата светлина и вече не можеше да я разбере, припомняше мислите си и се срамуваше от тях. Лодката се разклати, дочу се шум на леки стъпки от боси крака. Човекът стоеше край борда, не помръдваше. Сега блясъкът на слънцето падаше точно на лицето на капитана, клепачите му пареха, под тях пламтеше червенина. Като не можа да издържи повече, той въздъхна и отвори бавно очи. Капитане! Обади се тихо далматинецът. Капитанът трепна силно, сякаш звукът премина през сърцето му. Далматинецът го гледаше право в очите, погледът му бе открит и прям, сякаш гледаше някого от своите. «Виж морето!» каза той. Капитанът се поизправи. «Синята вода!» каза той тихо. Сякаш сънят ги бе пренесъл в някакво чудно далечно море, така различен бе сега цветът му. Водата не беше вече синьо-зеленикава, а плътно синя и тежка, като разредено масло. И с такива води капитанът бе плавал, като бе ходил в Пирея, и няколко пъти ги бе виждал на рибарските кораби. Въпреки тежката синина водата бе необикновено прозрачна. Слънчевите лъчи я прерязваха косо, но не се губеха и всеки от тях светеше сам за себе си в дълбините, сякаш морето бе пронизано от хиляди искрящи сребърни стрели. Каква е тая история? Попита далматинецът с вдигнати вежди. Като че ли сме из нашите морета? Той му говореше като на свой, гласът му бе спокоен и изпълнен с доверие. Капитанът преглътна сухо и каза. Морето ни е отвлякло. Далматинецът го погледна бързо. Накъде ни е отвлякло? Знам ли? Каза капитанът. Питай го да ти каже. Навътре. Може и да е навътре, към дълбоката вода. А може и да е към турската граница? Лицето на далматинеца изведнъж се промени, спокойствието изчезна от него, чертите му се изопнаха. Как, към турската граница? Попита той рязко. Как е възможно? Ами щом сме в синята вода? Каза капитанът безпомощно. Далматинецът се обърна и обгърна с бърз поглед лодката. Хората спяха, никой не ги слушаше. Я обясни. Каза той намръщено. Но въпреки това гласът му звучеше свойски, той вярваше, че това, което чуе, ще бъде истината. Какво има да се обяснява? Въздъхна капитанът. Моряците тъй наричат дълбоката и чиста вода. Към Варна тя е много навътре в морето. Колко много? Не знам какво да ти кажа. Към Варна е към 60 мили, може и повече. А на юг е по-близо. Зависи на къде ни е отвлякло течението. Далматинецът се замисли. Познаваш ли лоцията на Черно море? Попита той с потъмняло лице. Учил съм я. Отвърна капитанът. Но съм я забравил. Ние с нашите корита пътуваме все край брега. А теченията как вървят?
Успоредно с брега или навътре към морето? Успоредно. И според тебе какво излиза? Попита далматинецът. Капитанът мълчеше. Кажи. Както мислиш, тъй кажи. Сигурно сме отишли на юг, каза капитанът, като произнасяше с отвращение думите. Синята вода на юг е по-близо до брега. Не вярвам течението да ни е отвлякло толкова навътре в морето. Зад гърба им се чу лек шум. Без да се обръща, далматинецът понижи съвсем гласа си. Никому дума за това. Каза той почти с дъха си. Разбираш ли? Никому нито дума. Вижте водата. Обади се Вацлав. Господи, каква вода? И колко дълбоко се вижда. Капитанът се отпусна на мястото си. Душата му бе раздвоена в тоя миг и над тежкото съжаление бавно се издигаше гордостта, все по-светла и все по-радостна. Далматинецът му се беше доверил. Те двамата имаха сега обща тайна. Тая тайна ги свързваше и отделяше от другите, правеше ги доверени и еднакви. Чертата, която делеше лодката на две, беше изличена и те бяха прекарали нова невидима черта през душите си. Добре, щом иска да мълчи, ще мълчи. Все едно в чий интерес е това. 11 Римско. Денят бе така ярък, тих и горещ, както другите, слънцето все така немилостиво плъмтеше. Какво от това, че водата около тях бе синя и прозрачна, какво от това, че слънчевите лъчи проникваха дълбоко в морските бездни? Колкото и дълбоко да проникваха, те не виждаха в светлината им никакъв живот, никакво движение. Колкото и прозрачна да беше тя, вкусът й оставаше все така солен, даже по-солен и горчив. И небето беше пусто, не се мяркаха по него никакви облаци, не прелитаха никакви птици. Часовете се изнизваха мъчително, жаждата ставаше все по-тежка и все по-непоносима. Устните им пресъхнаха съвсем, силите им отпаднаха, вече никой не се движеше, никой не говореше. Мъртвилото на морето бе започнало бавно да прелива в сърцата им. Към обед една пеперуда прелетя изневиделица и кацна на рея. Всички я гледаха изблещени, как бе долетяла до тук, толкова далече от бреговете. Беше голяма пеперуда с дълги пипалца, красива и пъстра, мъничък далечен пратеник на благословената земя. Пеперудата отлетя така внезапно, както бе долетяла, хората видяха с натъжени сърца как трепкащото петънце изчезна на изток, от към откритото море. Ще загине, каза студентът замислено. Нима и хората не летят понякога тъй, без да знаят къде отиват. Нима и хората не загубват понякога посоките. Посоките, мислеше той, но не и надеждите, не и лъжливото съзнание, че летят все пак към някаква цел. Пеперудата бе отлетяла и мъничката радост, която бе огряла сърцата им, отново потъмня. Днес няма ли да се къпим? Запита мрачно печатарят. Може. Късо и неохотно отвърна далматинецът. През цялата сутрин той бе като никога мълчалив и без настроение, не поглеждаше другарите си, не им продумваше. Може. Повтори той. Не е лошо. Но къпането не им достави никаква радост и не ги ободри, както първия път. Хората влизаха във водата без желание и бързаха да излязат. И най-малкото усилие ги изморяваше, те пестяха движенията си, стараеха се да не изразходват нищо от себе си. Храната, която бяха погълнали през нощта, не беше родила в тях сили, само бе напомнила нуждите им. Гладът бе станал по-остър, защото бяха разбрали по-ясно какво значи да го изтръгнеш, макар и за миг от себе си. След обеда далматинецът стана още по-мрачен и това потисна другарите му. Стефан го гледаше с нямо учудване, мъчеше се от време на време да го заговори. Далматинецът отвръщаше късо и отново потъваше в себе си, сякаш без да съзнава, че другите забелязват това. Само от време на време той поглеждаше неподвижното лице на капитана, някакво колебание се мярваше в погледа му, но след това отново потъваше в мрачните си размишления. Това бе най-дългият им ден на открито море, най-тежкият. Те бяха забравили кога е започнал той, нито имаха надежда някога да свърши. Слънцето пъплеше бавно по нагорещеното небе, морето блестеше като мъртво, в синята бездна под тях не се мяркаше никакъв живот. Жегата бе изсушила съвсем телата им, устните им започнаха да се напукват. Дори сините очи на Вацлав сякаш потъмняха, само косата му ставаше все по-светла и по-безжизнена, като че не беше коса, а снопче суха трева, с която бе покрил главата си. От цялата група само Ставрос се бе посъживил, ходеше из лодката, с полувесело, полумрачно злорадство поглеждаше другите.
Какъв ден? Обади се глухо печатарят. Просто. Край няма. По-лошо от затвор. Измърмори с отвращение Стефан. Затвор е хубаво. Усмихна се внезапно печатарят. Там поне книги четяхме, по цял ден играехме шах. Последната дума като че ли го подсети за нещо. Той погледна любопитно капитана, почеса се неловко и изведнъж предложи. Капитане, да поиграем на дама? Само сме за дама. Каза недоволно капитанът. Само той ни липсваше. Но все пак, когато добри разчерта дамата, той приближи. Някога като младеж играеше много добре и му се искаше сега с нещо да блесне. Но още след четвъртия пул той разбра, че работата никак няма да бъде лека. Там губиш. Каза печатарят, като се усмихна добродушно. Капитанът се замисли, но никак не можеше да намери изход. Най-добре тук. Каза печатарят. Като размисли малко, капитанът разбра, че позицията е наистина хубава. Изучил си ги. Измърмори той. Като загуби две игри, той се отказа. И ги загуби бързо, без да му се опре, макар от време на време печатарят снисходително да му подсказваше. Двамата отново се облегнаха на борда, слънцето, което сякаш временно бе отслабило силата си, отново напече вратовете им. В Одеса има един ресторант, казва се Красна и, проговори внезапно Стефан. Вечер свири оркестър, сервират кримски вина и студена жигулевска бира. Ох, а да видиш какви шницели! Като офицерски фуражки. Ти откъде знаеш? Запита смаяно Кръстан. Знам. Каза загадъчно Стефан. Ама наистина, да не си ходил. Запита Кръстан. Ако аз не съм ходил, други нали са ходили? Въздъхна Стефан. Добре, разкажи още нещо. Какво да разкажа? Измърмори горчиво Стефан. Има булевард Приморски, красив булевард с кестени. В морската градина свири военна музика. И като у нас сервират шишчета и може да се намери нещо лютивичко. Като си помисля, че още вчера можехме да бъдем. Пак ще бъдем. Каза тихо печатарят. И ще ядем шницели и шишчета. Настана кратко мълчание, в което всички мислеха за шницелите и за студената бира. Само капитанът изглеждаше навъсен. Няма да стигнете там, дето сте тръгнали, каза той най-сетне. И ако сте хора да разберете, най-умното е да слезете на брега. Ще стигнем, капитане, каза сухо Милутин. Ти за нас не бери грижа, ще стигнем. Не, няма да стигнете, повтори капитанът. Без бензин няма да стигнете никъде. При вечер, когато слънцето се скри зад жаркия гръб на морето, Ставрос седна на носа, загледа се в пъстрите ивици на хоризонта и внезапно засвири рука с уста. Я млъкни. Обади се сърдито капитанът. Млъкни, че като ти врътна един. Ставрос погледна ехидно към другите, облиза сухите си устни и каза. И утре няма да има вятър. Откъде знаеш? Попита печатарят. Личи си от залеза. Залезът беше наистина някак особен, жълт като лимон, сух, необикновено прозрачен. Никога до сега не бяха виждали хоризонта в такава далечина, особено на запад. Морето се разшири, стана по-плоско и по-светло. Хората малко се съживиха въпреки злата прокоба на Ставрос. Малко преди да се стъмни съвсем, се случи още едно събитие, което накара хората да потреперят от радост, подухна ветрец. Те гледаха изтръпнали как по гладката повърхност на морето се образуваха хиляди малки бръчици, как той изведнъж потъмня, сякаш над него бе надвиснал облак. Вятърът не идваше от никаква посока, духаше някъде от небето, разклащаше едва-едва тежкото платно. Те гледаха изтръпнали и не смееха да си проговорят, ще се усили ли той, ще надуе ли тежкото платно. Но след 5-6 минути вятърът съвсем затихна, невидима ръка мина по морето и изличи хилядите малки бръчици. И нощта не беше така задушна като другите. Тая нощ всички спаха, оставиха на пост само един дежурен. Ако духнеше вятър, той трябваше да ги събуди. Но това им се виждаше смешно, ако духнеше вятър, щяха да се събудят всички, поне в това бяха сигурни. Изнемощели от задушния ден, всички заспаха като убити, без да се страхуват тоя път нито от измама, нито от външни изненади. Сънят ги погълна изцяло, леката прохлада на небето ги упои с дъха си. Спяха, без да помръднат, без да трепнат, без да издадат нито звук, спяха така, сякаш никога нямаше да се събудят. И все пак един човек се събуди, малко след полунощ.
Събуди се капитанът с пресъхнало гърло, с мъчителна жажда, която дереше гърдите му. Да накваси ли малко устните си с морската вода? Нямаше друг изход. Той се поизправи, надвеси се над борда и посегна с ръка. Но ръката не докосна прохладната вода, ръката увисна като мъртва. На десетина метра от лодката той видя някакъв страшен, тъмен предмет, като гигантска сепия, излязла от дълбините и протегнала към него пипалата си. В първия миг той така се стресна, че притаи дъх, не повярвал на очите си. И след това изведнъж всичко разбра, не беше никакво морско чудовище, а най-обикновен дънер, довлечен тук склоните си кой знае откъде. Тъкмо капитанът отново посегна с ръка към водата и изведнъж се досети, сърцето му неудържимо заби. Къде е дежурният? Не можеше да се разбере кой е дежурен и четиримата от тяхната група спяха. Навярно беше Стефан, защото седеше малко по-високо от другите, с увиснала на гърдите глава. Сърцето му отново заби, така високо, че му се струваше, че ще събуди целият екипаж. По дяволите, малко спокойствие, съвсем малко спокойствие. Или сега, или никога. Нямаше друг изход за него, не може и да има. Само малко спокойствие, за да може да извърши всичко безшумно. Спокойствие, нищо друго. Време има, важното е да не направи някаква грешка, да не вдигне никакъв шум. Когато се успокои съвсем, той стана безшумно от мястото си и все тъй безшумно вдигна едното гребло. Това беше по-леката част от цялата работа, сега трябваше да го потопи във водата. Той го отпускаше сантиметър по сантиметър, притаил дъх, без да изпуска нито за секунда от очите си спящата група. Първото гребло добре, сега второто. Като потопи и него, той спря за миг да си почине. Оставаше да извърши най-опасното, да слезе сам във водата. И да плува след това, да плува колкото се може по-предпазливо към дънера. Той знаеше, това вече не можеше да се извърши съвсем безшумно. Трябваше да плува само с една ръка, да тика пред себе си греблата. Колкото и да е предпазлив, не може да няма никакъв шум, това е изключено. Оставаше само една надежда, да се заспали дълбоко. Ако се заспали много дълбоко, те няма да го чуят, както и да плува. Дано само е тежък и непробуден сънят на изтощените хора. Когато хладната вода го погълна, той изведнъж почувствува необикновен прилив на сила и бодрост. Ще успее, непременно ще успее. И да не успее, няма да се върне назад, по-добре да намери смъртта си в черната нощ на вода. Но трябва да успее, трябва да се върне там, на брега, там, при нея, при детето, което трябваше да се роди. Тая мисъл с страшна сила го потегли към черния неподвижен дънер. Капитанът даже не усети как стигна до него. Той се покатери на грапавия влажен труп, така че краката му останаха във водата. Сега да закрепи веслата. Тая работа се оказа много по-лесна, отколкото очакваше. Той ги прикрепи към клоните, след това предпазливо натисна дръжките. Но дънерът се оказа много тежък и помръдна едва-едва. И все пак се движеше, макар и по-малко, но се движеше и бавно се отдалечаваше от мъртвата лодка. Още 10 метра, още 15, още 20. Надеждата растеше, разпъваше гърдите, солена влага изби на възпалените му очи. Най-после нервите му не издържаха, той наведе гръб и опъна енергично веслата. Стой! Изкрещя някой яростно. Капитанът трепна така силно, че едва не изпусна греблата. Той погледна към лодката. На носа й се беше изправил Стефан, разярен и страшен, с пистолет, насочен право към гърдите му. И другите в лодката веднага наскачаха, пред очите му се мярнаха техните смаяни лица. Стой, връщай се! Изкрещя отново Стефан. Няма да се върна. Изхриптя прегракнало капитанът и още по-здраво загреба с веслата. Стой, подлец! Ще стрелям? Стреляй! Изкрещя в някакво нервно изстъпление капитанът. Щом искаш, стреляй! Той видя много ясно как Стефан се прицели, но не отпусна веслата, не отмести поглед. Изтрещя изстрел, но куршумът свирна някъде в страни, тъй като печатарят бе блъснал ръката му. Стефане! Възкликна смаян печатарят. Ти лут ли си? Капитанът все тъй яростно гребеше, отдалечаваше се. Щом стъпи на брега, ще го арестуват. Кресна нисичкият. А след няколко часа ще хванат и нас. Нека ни хванат. Каза печатарят пребледнял. Щом няма друг изход, ще ни хванат. Стефан го погледна изумен, след това обърна поглед към Милутин.
Далматинецът мълчеше мрачен и неподвижен, сякаш това, което ставаше в лодката, бе на километри далече от него. «Няма да стреляш», каза най-сетне той. «Нямаш право». «Пък няма и смисъл». Стефан го погледна изумен, после тръсна с все сила пистолета си в дъното на лодката. Лицето му бе изкривено от мъка. Вацлав седна до него, повдигна ръка да я сложи на рамото му, след това стеснително я отдръпна. Лицето му, потъмняло от слънцето и глада, в тоя миг изглеждаше някак детински нещастно. Капитанът се изгуби със своя дънер в тъмнината на нощта. Вече никой не гледаше към него освен Дафин. Но никой не гледаше и момчето, иначе би видял сълзите, които течаха по изнурените му страни. Той ги избърса с длан, после се сви като кученце в дъното на лодката и притихна. «Доверие!» Избухна внезапно Милутин и погледна към студента. «Ето ти на тебе доверие!» Младежът мълчеше объркан. «Това дърво винаги ражда, Милутине», каза тъжно печатарят. «Само че някой път по-рано, друг път по-късно». Стефан повдигна глава и го погледна с див поглед. «Глупци сте!» Изкрещя той. «Не сте никакви революционери, а проповедници. Това сте, запомнете го!» «И все пак трябва да помислим», обади се най-сетне печатарят. «Не бива да оставяме да ни влачат токута и събитията. Да мислим». «Какво да мислим?» Избоботи жлъчно Стефан. «Сега всичко е свършено. Сега само ще чакаме да ни изловят тук като плъхове». «Нищо не е свършено». Намръщи се печатарят. «Милутине, според теб на колко километра сме от брега?» «Това никой не може да каже». Измърмори мрачно Милутин. «Може би към 30. А може би и повече». «Виждате ли?» Трепна радостно печатарят. «А колко часа ще му трябват, за да стигне с тая хралупа до брега?» «Може би цял ден». Стефан повдигна обнадеждено глава. «Ако изобщо стигне, продължи печатарят. Ако не припадне някъде по пътя от изтощение». Сега всички трескаво размисляха. «А освен това румънците кой знае как ще погледнат», обади се Кръстан. «Какво ги интересуват тях нашите работи?» Лицето на Милутин още повече притъмня. Той преглътна сухо, после изведнъж каза. «Ние не сме срещу румънския бряг. Ние сме срещу българския». Всички го погледнаха смаяно. «Как срещу българския?» запита печатарят. «Ами така, срещу българския», каза нервно Милутин. «Лодката не стои на едно място. Теченията я мъкнат на юг». «Откъде знаеш?» «Знам», каза Милутин. «От оня тип знам, от капитана». Хората в лодката се спогледаха безпомощно. «Ти сигурен ли си?» запита отново печатарят. «Сигурен. Нямам навигационни уреди да бъда сигурен, но по всичко изглежда, тъй е. Тая синя вода говори за големи морски дълбочини, а те са по-близко до брега към юг». «И според теб къде се намираме?» «Знам ли къде?» въздъхна уморено Милутин. «Може би отново към Созопол, а може би още по-на юг». Това им се видя невероятно, да са изминали такова голямо разстояние, без лодката да е помръднала от мястото си. «Капитанът да не те е излъгал?» попита с последна надежда печатарят. «Не ме е излъгал», отвърна Милутин, без да ги гледа. «Аз сам размислих, тъй е. Моретата са пълни с течения, това е цяла наука. Пък и капитанът не би тръгнал токутъй, ако не знаеше къде ще пристигне». «Да, всичко това звучеше съвсем логично. А ти защо не ни каза досега?» запита мрачно студентът. Далматинецът облиза сухите си устни. «Не исках да ви отчаивам», каза той тихо. В тоя миг стана нещо, някаква светлина мина през лицата им. Те трепнаха и се огледаха. Морето беше все тъй черно, хоризонтът, все тъй невидим. И все пак нещо беше станало. «Не светна ли?» запита неуверено Милутин. «Светна», обади се от дъното на лодката Дафин. «Мълния светна». «Накъде светна?» трепна Милутин. «Ей, нататък», посочи с пръст младежът. Милутин погледна звездите. «Нататък, значи, на изток». Всички впериха погледи в чернилката на нощта. Не трябваше да чакат дълго, в далечината отново нещо проблесна. Всички мълчаха и гледаха с затаен дъх, зад мъртвите хоризонти нещо припламваше и осветяваше за мигновение ръба на морето. «Мълни», каза Милутин развълнувано. «Но съм много далече».
Никой не смееше да откъсне поглед от прекрасните, сини, далечни мълни. Може да задуха и вятър. Каза тихо студентът. Може да завали. Тая мисъл беше в ума на всички, макар никой да не смееше да я каже. Където има мълни, има и вятър. Обади се далматинецът. Стига бурята да дойде и към нас. След половин час мълниите се издигаха високо над хоризонта, след това започнаха бавно да отслабват. Още половин час и отново всичко потъна в мрак, хоризонтът изчезна и се загуби. Но в сърцата на хората отново се бе появила надеждата, лицата на всички изглеждаха възбудени. Явно, времето върви към промяна, каза Милутин и тоя път в гласа му се долавяше сигурност. Утре да се надяваме, ще задуха. Стига да не е някоя буря. Каза печатарят предпазливо. И буря да е. Възкликна Стефан. Каквото и да е, стига да не стоим на едно място. Ако потеглим отново на север, каза далматинецът, има опасност да ни пресрещнат. Все пак платната не са мотор. А какво друго? Запита печатарят. Можем да отидем на юг, каза Милутин. Там няма да ни търсят. В Турция. Трепна печатарят. В Турция. Каза твърдо Милутин. В Истанбул. Ако само един от нас се добере до съветския консул, ние ще бъдем спасени. Турците не екстрадират политически бегълци в България. Дума да не става. Каза рязко Стефан. Само към Одеса и никъде другаде. Пък да става, каквото ще. Ние затам сме тръгнали и там ще стигнем. Никой не му възрази. Никой не искаше тая нощ повече да му възразява. Преди да заспят, се случи още едно събитие, още веднъж край тях преминаха страхът, надеждата и животът. Пръв кръстан забеляза далече в морето слаби нетрепкащи светлинки. Дълго време всички гледаха натам мълчаливо, докато най-после Милутин се обади. Това е параход. Параходът идваше към тях, светлините ставаха по-ярки, умножаваха се. Голям параход. Каза далматинецът. Не е военен. Сигурен ли си? Запита Кръстан. Не е военен. Изглежда пасажерски. Параходът се оказа наистина пасажерски. След половин час той мина съвсем близо до тях, само на няколко стотин метра. Беше трипалубен, бял, целият осветен от ярки гирлянди електрически лампи. Параходът се носеше спокойно по морето, носът му цепеше с лекота тъмната нощна вода. Никъде по осветените палуби не се мярна ни човек, ни сянка и корабът мина край тях като грамаден призрачен дворец, целият блеснал от светлини, но мъртъв. Контурите на парахода скоро се разтопиха в нощната чернилка, но светлините останаха. Те блестяха дълго като ярко съзвездие, след това започнаха да избледняват и да се губят. Лодката отново остана сама. Сега беше още по-трудно да заспят. Животът бе минал под носа им с всичките си удобства и се бе стопил като сън. Там имаше много прясна вода, имаше бани и порцеланови умивалници, имаше ресторанти, имаше храна, имаше чисти, прохладни легла, имаше всичко. При тях нямаше нищо. Съвсем изтощени, те заспаха чак при зори, тоя път, без да оставят дори часови. Нямаше смисъл. Без весла те бяха така безпомощни, че каквото и да се случеше, те не биха могли да помръднат от мястото си ни един метър. Сутринта се появи слабо мъртво вълнение, но те не го усетиха. Те не усетиха и лекия ветрец, който подуха десетина минути и угасна. Но внезапен удар по борда на лодката ги накара да скочат едновременно. В първия момент те не видяха нищо. И едва като се изправиха, те забелязаха зад перваза на лодката мрачното лице на капитана. Това беше толкова невероятно, че известно време всички гледаха като втрещени. Капитанът отново бе доплавил до тях със своя дънер, но не бе преценил разстоянието и един от клоните ги бе блъснал по борда. Сега той мълчеше намръщен и гледаше някъде между хората, без да спре на никого погледа си. Какво търсиш тук? Обади се сърдито Милутин. Махай се. Ще минем и без тебе. Лицето на капитана не трепна, сякаш се бе приготвил за безкрайно по-лоши работи. Дойдох за греблата. Каза той тихо, с безизразен глас. Ще погинете без гребла. Не си дошъл за греблата. Каза Стефан презрително. От морето си се оплашил, зато и си дошъл. Капитанът помълча, после отново повтори. Дойдох за греблата. Не можеш вече да ни излъжеш. Каза троснато Стефан. Ако искате, вярвайте. Въздъхна капитанът.
Няма за какво да ви лъжа. Той започна отново да гребе, за да се изравни с лодката. Стефан отвори уста, за да каже нещо, но печатарят го превари. Стига, Стефане. Каза той намръщено. Не ти прилича. След всеки изминат час мъртвото вълнение се усилваше все повече и повече. Без да се клати, лодката ту се издигаше над вълните, ту леко пропадаше и погледите им се изпълваха с мастилената синина на водата. Хоризонтът бе потънал в мъгливи изпарения, прозирната завеса все повече ридаеше. Беше много горещо и задушно, слънцето, излязло над изпаренията, немилостиво печеше. Надеждите, които се бяха породили през нощта, започнаха бавно да се разпръсват. Хората мълчаха, измъчвани от жаждата. Силите им ги бяха напуснали съвсем, те не се движеха, не говореха, не мислеха. Неколцина се опитваха отново да си разхладят устата с морската вода, но сега нейният вкус им се стори още по-солен и горчив, още по-неприятен. Дори капитанът след първата глътка се отказа от своите опити. Водата се развали. Каза той глухо. По-солена е. Никой не му отвърна. Той помълча малко, след това отново заговори. Искам да ви предложа нещо. Свалете ме на брега и аз ще ви намеря бензин. За това ли се върна? Попита Милутин презрително. Това ли ти е била целта? Разбрал си, че не можеш сам. Аз не ви лъжа. Каза капитанът. Разберете, можех да се прибера на тоя дънер. Но ми домъчня за вас. Как тъй пък изведнъж. Погледна го иронично Стефан. Не баш за теб. Каза намръщено капитанът. За тебе знам, че умът не ти стига. Но се чудя на другите. Ами не може да се люшкате вечно по туй море. Все трябва да решите нещо. Известно време всички мълчаха, преценяваха. Зато и заслужава да се помисли, каза най-сетне печатарят. Аз съм съгласен. Отвърна Кръстан. Ти на всичко си съгласен. Каза дрезгаво Стефан. Но на тая проклета земя аз не се връщам, каквото и да се случи. Не обиждай земята. Каза враждебно печатарят. Никой досега не беше го чувал да говори с такъв глас. Ти не ме разбра, каза Стефан мрачно. Много добре те разбрах. Изведнъж Стефан целият почервеня, очите му гневно блеснаха. Проклета е. Кресна той и се изправи целият в лодката. Що ме управляват генерали и агенти, проклета е. Стига. Каза сърдито далматинецът. Стефан изведнъж притихна, бавно се отпусна на мястото си. Слушай, капитане, как да ти имам доверие? Продължи Милутин бавно. Колко пъти досега се опита да ни попречиш? Мъчно мога да си представя, че си се променил токута й, отведнъж. Всичко е за вас, каза капитанът. От тая работа моята глава ще пати. Къде мислиш да слезем? Където е най-близко. По целия бряг имам свои хора, за 2 часа ще ви намеря бензин. Добре, на теб да повярвам. Ами на Ставрос. Ставрос ще остане в лодката, каза капитанът. Сам ще ида, сам ще се върна. Добре де, но щом тръгнем, нали той ще изтича до най-близкия участък. И още пред Варна ще ни посрещнат военните катери. Мъкнете го с вас. Каза ядосено капитанът. Щом му нямате доверие, вземете го. Аз ще ти платя за той. Обади се злобно Ставрос. Ще патиш от мен. Виждаш ли? Каза мрачно далматинецът. Добре. Каза капитанът. Щом нямате на нас доверие, ще изпратим Шурея. Аз ще му кажа при кого да отиде и какво да вземе. Далматинецът го погледна с недоумение. Защо пък него? Капитанът го гледаше право в очите. Защото е ваш. Каза той твърдо. Наш. Трепна далматинецът. Ваше, каза капитанът. Може да питате него. Всички се обърнаха и погледнаха поразени към пощенския чиновник. Той бе прежълтял. Цялата кръв бе изчезнала от лицето му. Не е наш. Каза далматинецът студено. Как не е ваш? Намръщи се капитанът. Целият град го знае. Ако беше наш, нямаше да мълчи. Каза Милутин. Щеше до сега да се обади. Е, какво сега? Ще се лъжим ли? Запита раздразнено капитанът. Питайте него, той сам ще ви каже. Но никой не го питаше и всички го гледаха намръщени. Капитанът изведнъж изгуби търпение, сърдито кресна. Що не им кажеш, сливи ли имаш в устата? Не съм комунист. Каза глухо младежът.
Капитанът тъй си остана с отворена уста, гледаше поразен шурия си. Значи, според тебе аз лъжа, така ли? Попита той възмутен. Не лъжиш, каза тихо Дафин. Но не разбираш. Идеи са едно, а комунист е съвсем друго. Той не е едно и също нещо. В лодката само студентът се усмихна едва забележимо. Капитанът гледаше като втрещен, преглъщаше с сухо гърло. Може и тъй да е, каза той най-сетне. Но няма да ви предаде, в това можете да бъдете съвсем сигурни. Настана кратко, напрегнато мълчание. Аз на капитана имам повече доверие, каза печатарят. И съм съгласен той да отиде. Ти какво мислиш, Вацлав? Запита Милутин. Рискът е много голям. Каза словакът. Но не виждам и друг изход. Милутин наведе глава. Сега идваше най-тежкото, да каже своята решителна дума. Аз мисля да почакаме още малко. Каза той най-сетне. Времето е към промяна. Ако не стане нищо до довечера, тогава чак да рискуваме. По-рано и да искаме, не можем да тръгнем, каза капитанът. Нека с вечери, та да се примъкнем, без да ни видят. И като въздъхна, добави без желание. Ама наистина не разбирате, че за вас друг изход няма. И да духне вятър, без вода и храна никъде няма да стигнете. С това разговорът свърши, хората отново се отпуснаха отпаднали на местата си. Към 9 часа изпаренията се пръснаха, отново се появи далечният хоризонт, не така гладък като предишния ден, леко нагънат от мъртвото вълнение. Тогава почти едновременно неколцина души видяха в далечината едва забележимо петънце. Има нещо там. Обади се пръв Стефан. Далматинецът напрегнато се взря, дори очите го заболяха. Това е Гемия. Каза той тихо. Капитане, виши ти. Но капитанът без друго вече се взираше нататък. Гемия е. Кимна той неуверено. Бялото петънце беше точно на югозапад, между тях и сушата. След половин час далматинецът, който нито за минутка не бе свалил от нея напрегнатия си взор, отново се обади. Не се движи. Стои на едно място. Не се движи. Като ехо се обади и капитанът. Вижда ми се тримачтова. Каза далматинецът. Капитанът не отговори. Тримачтова е. Повтори отново Милутин. Той не мога да видя. Каза капитанът. Но ако е тримачтова, значи не е българска. Ние нямаме тримачтова. По-добре да не е българска. Каза далматинецът. Тъй е по-добре. Някаква мисъл се бе родила вече в ума му, но той все още се боеше да я каже на другите. А защо не се движи? Попита замислено далматинецът. Зе може такава голяма гемия без мотор. И на мен не ми се вярва. Каза неуверено капитанът. Обикновено имат, макар и съвсем малък, колкото да маневрират с вятъра. Може да им е развален моторът. Предположи далматинецът. И той може. Кимна капитанът. След малко гемията се поизмести, обърна се с целия си профил срещу тях. Сега и капитанът успя да види, че е тримачтова. Чужда е. Каза той гласно мисълта си. Не е българска. Трета част. Първо римско. Гемията наистина не беше българска. На средната й мачта висеше безжизнено старо избеляло знаме с съмнителен цвят, навярно ярко червен, когато е било съвсем ново. Не се виждаше и знакът му, скрит между гънките, красиво извит бял полумесец. На носа и на задната част на кърмата с бяла влажна боя бе написано «Йомит, надежда». Гемията беше турска. Тя бе натоварена догоре с ефтина стока, дървени въглища за истанбулските чаршии. Не само трюмът, но и палубата бяха претъпкани с черни чували, тук там е изпокъсани и с грубо замрежени дупки, от които се подаваха сухите, шупливи гранки на въглищата. Чувалите бяха наредени като стена в кръстосани редици, за да не се разпилеят още при първото вълнение. Тежкият дъх на въглищата се смесваше с миризмата на катрана и смолите и правеше още по-непоносима задухата на палубата и вътрешните помещения. Само от кубрика идваше приятна миризма на готвено, там долу един от моряците, който бе същевременно и готвач, приготвяше в голям калайдисен съд кокоша яхния. Гемията не се движеше. Платната й висяха по мачтите и хвърляха върху палубата задушна сянка. Някъде назад, към машинното отделение, се чуваха редки отчетливи удари на чук и звънтеж на желязо, там някой нещо поправяше, без да бърза и без особено да се старае.
Отдалече гемията приличаше на запустяла, никъде не се мяркаха хора, никой не минаваше по палубата. Тя се поклащаше едва-едва на мъртвото вълнение, носът и леко се местеше, тъй като никой не стоеше на руля. Оставена без вахта, съвсем сама сред водните пространства, гемията дрейфаше бавно, носена само от слабото морско течение. И все пак въпреки привидната безлюдност на палубата имаше един човек. Видът му бе съвсем неочакван за такава мръсна гемия, натоварена с толкова нищожна стока. Той бе млад, с хубава външност, леко, но изискано облечен. Панталонът му от син американски тропикал бе добре изгладен, а маншетите внимателно подгънати. Копринената му риза изглеждаше толкова бяла и чиста, че беше истинско чудо как бе успял да я запази в такъв вид сред околната мръсотия. Младежът лежеше на плетен шезлонг и четеше старо френско издание на Кандид, без особено увлечение, но внимателно, както се чете учебник. Твърде малко в неговия вид издаваше истинския ориенталец, може би едва забележимо закривеният хубав, едър нос, може би малко късата горна устна. Но цветът на лицето му бе съвсем бял и чист, косата и очите, приятно кафяви, кожата, гладка и добре гледана. Той бе бос, единственият белек на небрежност, но тесният му крак подсказваше, че много рядко е газил в такъв вид земята. Неговият изглед всъщност отговаряше съвсем на това, което баща му имаше зад гърба си. В Истанбул всички познаваха Ханук Кувер, богат притежател на морски съдове, който имаше една от най-хубавите вили на Принкипа и една от най-старите и красиви генуезки къщи край самия Босфор. Единственият му син Кенан бе отрасъл из техните широки стаи, окръжен с всичките грижи и внимание, които се полагат на едно богато момче. Къщата край Босфора беше голяма, зелена, тиха, с красиви прозорци и старинни врати от ливански кедър. Фасадата й бе обърната към пролива, който миеше зидовете на основите й. Спалните помещения гледаха към зелените хълмове на перски парисите и разклонените пинии. Най-долното помещение представляваше обширен хангар. От трапезарията Кенан слизаше направо в хангара, качваше се на моторницата и след две минути нейният остър нос вече цепеше спокойните води на Босфора. Не бяха кой знае колко младежите в Истанбул, които можеха да си позволят такова удоволствие. От две години младежът учеше в Париж, а ваканциите си прекарваше в плаване. Тая година той пожела да отиде с Йомит в България, нещо, което старият Кувер посрещна без никакво удоволствие. Гемията беше стара, моторът и слаб и износен, морето – бурно. Не е ли по-добре да замине с някой от солидните му кораби към Бейрут и Газа, към Пирея или Александрия? Не, Кенан беше ходил вече натам. Нищо няма да видиш в България, бе казал старият Кувер. Разбирам гемията да отиде поне до Бургас. Ахтопол е нищо и никакъв град с няколко хиляди жители. Ходил ли си там? Ходил съм. Искам и аз да отида. Искам да видя българите. Какви българи? Въздъхна с досада старият. В квартала Фенер има колкото искаш българи. Искам да видя свободни българи. Упорствуваше Кенан. Искаш да видиш нещо, което не съществува? Каза старият. Народът, който е живял 500 години в робство, не може да бъде току-та и свободен. Трябва да минат поне още 50 години. Аз съм на обратно мнение, каза Кенан. Според мен е народ, който се е освободил толкова скоро от такова тежко робство, има най-свежото чувство за свобода. Свободата на робите е анархия, каза старият. Не обичам да се говори за такава свобода. Старият Ханук Кувер минаваше за либерален човек и дори в известна степен свободомислещ, доколкото това може да се каже за един турчин, и при това богат. Тия негови убеждения не му пречеха да има най-лошо мнение за бившата Ръя. Какво ще търси там синът му, защо е нужно да рискува за нищо? Но Кенан упорствуваше и най-после баща му отстъпи. В края на краищата рейсът е кратък, момчето ще се върне в Истанбул по-рано, отколкото ако се запилее към Александрия и Портсайд. Освен това капитан Найомир бе собственият му брат Неджеп, човек почти неграмотен, но отличен мореплавател с ветроходни съдове, предан като куче. При всички обстоятелства той щеше да опази момчето, в това Ханук бе съвсем сигурен. Но Кенан не разказа до край на баща си защо иска да отиде в България. Той имаше своя теория за обяснението на човека и социалните явления. Той смяташе, че у човека съществуват два вечни ембриона, носител на които е мъжът.
Единият ембрион, биологическият, служи за съхранение на рода. Вторият ембрион, който той наричаше свободна воля, служи за съхранение на индивида. Чувството за индивидуалност и чувството за свобода бяха за него почти тъждествени понятия. Той си представяше свободната воля като една неголяма, но изключително мощна пружина. Единственият начин да се свие тя е външният натиск. Пружината може да се свие до последния предел, но никога няма да загуби своята сила и пъргавина. Тя е неизменна субстанция. Рано или късно, щом натискът отслабне, пружината ще изхвърли той, което я свива, така както древните катапулти хвърлят камъни срещу крепостните стени. Кенан вярваше, че на света няма нито една напълно свободна пружина. Върху нея винаги има някакъв натиск, външен, от социално естество, и вътрешен, от недостатъците на човешката природа. Кенан вярваше, че този, който понася натиска, съхранява своята биологична или социална сила. И, обратно, този, който упражнява натиска, разходва непрекъснато и постоянно силите си, за да преодолява съпротивлението. В това се крие трагедията на потисниците, мислеше Кенан. Те мислят, че експлоатират, а всъщност се изхабяват. Експлоатацията води не към сила, а към слабост. По-рано или по-късно, но непроменимата и неизчерпаема субстанция ги отхвърля от себе си. Тая теория беше доста необичайна за сина на един богаташ. Кенан се гордееше с нея и беше убеден, че е измислил философия, която един ден ще залее света. Той смяташе да напише книга и сега събираше факти. България беше за него интересна страна. Тя наскоро се бе освободила от робство и следователно трябваше да се намира в най-добрия разцвет на силите си. Тя не потискаше никаква друга нация и следователно не хабеше силите, които току-що бе придобила. Сега цялата нация можеше да обърне силите си към разрешаване на своите вътрешни противоречия. Плуването до Ахтопол беше спокойно и приятно. Той прочете отново Джонатан Суифт и се залови за Волтер. Искаше му се да напише книга не като сух философски трактат, а като остроумна и хъплива сатира с живи герой. Ахтопол му се видя красиво градче, но там нямаше много българи. Тогава той отиде в Бургас, на най-хубавата стая в най-хубавия хотел и тръгна по улиците на града, за да събира впечатления за своята бъдеща книга. Кенан се прибра в Ахтопол на четвъртия ден, защото гемията бе натоварена вече с своята черна стока и трябваше да се връща обратно. Той бе полуразочарован, защото теориите му се потвърждаваха в много малка степен. В Бургас богатите не бяха така богати, както в Истанбул, и бедните не така бедни. В Бургас не се виждаха толкова ярко белезите на разложението, както в неговия роден град. Хората бяха по-чисти, улиците, по-спретнати, мизерията не биеше така на очи. Но това бе почти всичко. Богатите хора бяха сити, ограничени и равнодушни, както в неговата родина. Бедните не съзнаваха, че тяхната свободна воля е ограничена, задоволяваха се само да се оплакват от бедността и високите данъци или да проклинат безработицата. Той не можа да срещне нито един свободен дух, за какъвто смяташе себе си, и да види някакъв особен стремеж към свобода. Хората му се виждаха обикновени, малки, делнични, живееха за стомасите си, мислеха за босите си крака. Кенан не можа да намери никакъв интересен образ за своята книга и това го изпълваше с доза от тихо униние. Това униние се усили на втория ден от пътуването им, когато се счупи витлото. Морето бе тихо, не духаше никакъв вятър, платната висяха като мъртви. Само вечерите бяха приятни. Кенан изваждаше от багажа си бутилка уиски, сядаше на стола и започваше бавно да пие. Когато изпразнеше шишето наполовина, той спираше. Беше тихо, над него блестяха звездите, чудни мисли прииждаха в ума му. Неговата собствена теория изведнъж разцъфтяваше, изпълваше се с красота и съвършенство, светеше като магическа светлина. Велико нещо е алкохолът, мислеше Кенан с малко тъга в сърцето си. Алкохолът е свобода. Наистина тая свобода е всъщност една илюзия, но нима това е от особено значение? Какво е всъщност илюзията, освен неопровергана действителност? Хората са смятали някога, че живеят на една плоска земя. Христофор Колумб е бил убеден, че е открил Индия. Това е било за тях реална действителност, защото са умрели с илюзията, преди тя да бъде опровергана. Така мислеше Кенан, младият турски философ, докато в кубрика готвачът приготвяше своето поредно пиле. Второ римско,
Към обед от машинното отделение излезе възрастен мъж, бос и необръснат, с изпечено от слънцето лице. Беше облечен в дочен панталон и тънка вълнена фланела, също така изпоцапана и избеляла, макар горещината да наближаваше 40 градуса на слънце. Той се движеше точно така, както трябва да се движи един истински моряк от плътноходна гемия, тежко и малко разкрачено, като стъпваше здраво с босите си крака по нажежената палуба. Лицето, поизцапано от машинната смазка, бе малко начумерено, но щом зърна младежа, то веднага придоби добродушно и дори малко ласкаво изражение. «Как си, Кенан?» Обади се морякът, като бършеше с ръкава изпотеното си лице. Младежът трепна и вдигна очи. «Добре съм, Чичо!» Отвърна той меко. «Горещо ли ти е?» «Не ми е горещо!» Всъщност беше му много горещо, но той не обичаше да се оплаква. Той смяташе, че да се оплаква човек, това значи да притеснява свободната воля на другите. «Нищо няма да излезе от витлото», каза Неджеп. «Трябва да чакаме вятъра». «Ще го почакаме», каза Кенан. «То е хубаво, само да не дочакаме някаква буря. Хептен ще втасаме тогас без мотор». Кенан не отвърна. Той си мислеше, нека се яви буря. Тогава поне ще разбере на това безпомощно дървено корито колко струва свободната му воля. Казвах аз на татко ти да смени мотора, но чува ли? Говореше без сръдня Неджеп. Той гледа да не харчи пари. Като се върнем, ще му кажа. Отвърна Кенан. Ще сложим силен мотор, ще хвърчиш. Старият моряк се зарадва, но скри радостта си. Дай Боже! Измърмори той равнодушно и погледна през процепа между чувалите към морето. Мина ли нещо? Кенан се посмути. Той бе забравил съвсем, че са го натоварили да наблюдава морето и ако мине случайно наблизо някой малък плавателен съд, да им обади. Бяха му дали и бинокъл, но той тъй си и лежеше недокоснат под шезлонга. Нищо не съм видял, отвърна Кенан дипломатично. Неджеп излезе на носа на гемията и почна да оглежда внимателно небето. Там има нещо. Обади се той. Я ми подай бинокъла. Докато Неджеп се взираше напрегнато през окулярите, Кенан се мъчеше да види с просто око. Не видя нищо, пред него се простираше пустото море, леко нагънато от мъртвото вълнение. Интересна работа. Измърмори Неджеп. Той помълча малко, после каза. Лодка е. Кенан го погледна учудено. Лодка ли? Лодка. При това с пътници? Какво ще дир лодка на открито море? Попита Кенан. Та ние сме най-малко на 20 мили от брега. Аз той се чудя. Каза Неджеп. Гласът му беше сериозен. Той свали бинокъла и го подаде на младежа. Кенан малко трудно намери лодката, тъй като палубата под него се люлееше и му пречеше да закрепи зрителното си поле. Най-после той я съзря, но беше невъзможно да се разбере колко са хората. Лодката идваше от открито море и се движеше към тях, през окулярите се виждаше как мъртвото вълнение я повдига на гребените си. Интересна работа. Измърмори и той като Неджеп. Какво значи той? Неджеп не отговори веднага. Отдавна той се мъчеше да намери някакво обяснение и нито едно не му се струваше убедително. Понякога той бива да се загуби лодка в открито море. Каза Неджеп. Ако те хване вятърът към Балчик, може да те отмъкне до Синоп. Ветровете при нас са лоши. Там е работата, че цял месец не е духал такъв вятър. А ти отде знаеш какво е духало по тия брегове? Зная, каза Неджеп. Нали той ми е работа? Може да са корабокрушенци, каза Кенан. Неджеп бавно клатеше голямата си солидна глава. Не ми се вярва, каза той. Как тъй ще потъне кораб в хубаво време? Защо да потъне? Разбирам да е имало буря, силно вълнение. До сега не съм чул кораб да потъне в тихо море. Всичко се случва. Каза Кенан и отново вдигна бинокъла. Сега лицето на Неджеп изглеждаше направо загрижено. Е, добре, да кажем, случило се е. Въздъхна той. Тогава защо лодката е само една? При корабокрушение всички лодки се мъчат да вървят заедно, да си помагат, ако стане нужда. Известно време двамата мълчаха, всеки със своите предположения. Да вървим да хапнем. Махна с ръка Неджеп. Отдалече нищо няма да разберем. Чичото и племенникът се хранеха отделно от екипажа в каютата на капитана.
Яхнията беше много вкусно сготвена, хлябът все още пресен и мек. Кенан не си спомняше да ял някъде така вкусно, както на гемията на чичо си. Умеят да правят хляб тия нечестивци. Каза Неджеп, докато потапеше с грубите си пръсти огромен залък хляб в златистия сос. Хлябът им е по-вкусен от нашия. Няколко златни капчици се появиха по белия ръб на чинията. Неджеп налапа без усилия грамадната хапка, бузите му съвсем леко се издуха. Той винаги се хранеше така, сякаш спускаше нещо в гърлото си, без да се грижи в какъв вид то ще пристигне на своето място. Лицето му бе замислено, погледът съсредоточен, той явно не беше в каютата. Към края на обеда Неджеп внезапно се обади. Не им е чиста работата. Чия работа? Не разбра Кенан. На уния в лодката. След обед Неджеп винаги почиваше половин час. Той лежеше на тясната койка и не правеше нищо, нито спеше, нито мислеше, само мърдаше от време на време големите черни палци на краката си, сякаш с това си помагаше да пропъди по-лесно и дрямката, и умората. Но тоя път Неджеп веднага излезе на палубата и се залови за бинокъла. Кенан стоеше зад гърба му и едва доловимо се подсмиваше, тревогата на чичо му видимо го забавляваше. Идват към нас. Заяви най-после с решителен глас Неджеп. Значи, имат нужда от нещо, каза Кенан спокойно. Каква нужда? Начумери се морякът. Ще разберем каква. Неджеп поклати глава. Той няма да стане. Каза той решително. На гемията аз няма да ги пусна. Едва сега Кенан го погледна сериозно. Защо няма да ги пуснеш? Защото не са добри хора. Само луд човек може да пусне запален плъх в гемията си. Ти прекаляваш, каза Кенан понамръщено. Тук е море. Ние сме длъжни да им помогнем. Длъжни сме, ако са почтени хора. А ако са лазове? Без да иска, Кенан се засмя. Чичо му наистина вярваше, че в Южното Черноморие върлуват пирати, потомци на древните лазове. Неджеп се обърна, погледна го строго и измърмори. Не се смей, не се смей. Преди 4 години лазове не обраха ли гемията на арменеца Кеворг? Остави тия смешки, чичо, каза младежът. Кой знае къде са продали стоката, пък след това са се сдумали да лъжат. Кеворг мене няма да ме лъже, каза Неджеп. Тъй станало, както сега. Било след буря, приближила се лодка с корабокрушенци. Те ги приели с добро сърце, а уния веднага извадили пистолетите. Подай ми бинокъла, каза Кенан. Сега вълнението се беше увеличило и той с труд намери лодката. Тя се бе приближила доста много за един час, сега вече можеха да се видят и хората. Не са малко хора, каза Кенан и за пръв път и в него пропълзя съмнението. Дума да не става, не ги пускам. Заклати глава Неджеп и плюна на пода. Той винаги тъй плюеше на пода, когато взимаше някакво важно решение. А как ще ги спреш? Като им насочим пушките, веднага ще офейкат. Това беше ново за Кенан. Имаш ли пушки? Очуди се той. 10 парчета. И патрони. Защо ми са пушки без патрони? Аз, момче, отговарям за теб пред баща ти и глупости няма да правя. Ако се случи някаква беда, хич няма да се връщам в Истанбул, влизам в тяхната компания. Кенан се замисли. Всъщност, дали старият не е прав? Малко повече предпазливост никак не е излишна. Както и да гледаш на работата, да се обере една гемия сред морето е наистина много по-безопасно, отколкото някой дебел търговец край Ески Шехир или Бруса. А такива работи в Турция наистина доста скоричко бяха ставали. Добре, чичо, няма да се караме, каза Кенан примирително. То се знае, ти си капитан на гемията, не аз. Неджеп веднага омекна, смъка сдържана усмивка оголи едрите му зъби. Не можеше да има по-добра дума за капитана, синът на богаташа да признае за господар на гемията него, бедняка, с нацепените пети на босите крака. Трето римско, лодката плаваше с все сила към белите платна на гемията. Мъртвото вълнение ги вдигаше на тежките си обли гребени, лопатите увисваха във въздуха. След миг тя пропадаше в бездната и лопатите едва не изхвъркваха от ръцете им. Много малко бяха опитните гребци, много тежко беше да се гребе по развълнуваното море. Най-силно от всичко ги мъчеше жаждата, омаломощаваше ги, изстискваше и последните им сили. След четвърт час гребане гребците нямаха сили да станат от мястото си.
Те се повдигаха мъчително, за да паднат след няколко крачки на дъното на лодката. Над тях светеше разпаленото слънце, устата им дишаха тежко, сякаш се молеха за една глътчица прохладен въздух. В началото само Стефан не се съгласи да тръгнат към гемията. Той мрачно се противеше, държеше на своето. Казали сме вечерта. Говореше той. Трябва да държим на думата си. Сега е 2-9 часът, знаеш ли какво може да стане до вечерта? А не разбираш ли, че това е извънреден случай? Обади се сърдито печатарят. И при това удобен случай. С гемията ние рискуваме много по-малко. Не се знае. Отвърна нервно Стефан. А според мен рискът е много по-голям. Искате да се пъхнем право в устата на вълка. Какъв вълк? Гемията не е българска. Сигурен ли си? Попита Стефан. Сигурен съм. Не бъди толкова сигурен, каза презрително Стефан. Но капитанът не разбра намека. Той помълча и неловко каза. Турските моряци са добри хора. Познавам много турски моряци, лош човек между тях не съм срещал. А ако не е турска? Запита печатарят. Каквато и да е, отвърна капитанът. Стига да не е българска. И според теб най-добре е да отидем там, така ли? Запита печатарят. Аз ви казах какво е най-добре, намръщи се капитанът. Кръстан го гледаше с нетрепкащ поглед. Той разбираше ясно, че предложението на капитана е най-разумно, но сега то му се виждаше далечно. Гемията беше пред очите и ми ги примамваше с неизразима сила. Вярваш ли да намерим там бензин? Запита той внимателно. Ще намерите поне храна и вода, каза капитанът. И може да ни оставите там, вместо да ни мъкнете със себе си. Аз за бензин те попитах, настоя младежът. Гемията е голяма, отвърна неохотно капитанът. Не може да няма мотор. Но моторите им са обикновено нафтови. Твоят мотор с нафта не може ли? Не може, отвърна капитанът. През цялото време далматинецът внимателно бе слушал разговора. Сега наистина му се струваше, че капитанът говори искрено. За него естествено беше най-изгодно да ги оставят на гемията, това не носеше никакви рискове. И все пак той не им натрапваше това решение. Освен, разбира се, ако е решил предварително да извърши на брега предателство и да ликвидира цялата работа по най-лесния начин. Добре, да опитаме с гемията, каза Милутин решително. Сега нямаме друг изход. Стефан го погледна мрачно, но тоя път нищо не възрази. Сложиха лопатите на местата им, хванаха се за тях, най-напред далматинецът и капитанът. Самата мисъл, че се движат с някаква цел, сякаш възроди силите им. Капитанът сега гребеше мъжки, не както когато преследваха делфина. Едва след половин час на техните места седна втората смяна, Стефан и печатарят. Раните на Кръстан още не бяха зараснали, не го оставиха през цялото време на руля. За тяхно нещастие мъртвото вълнение се усили, а и слънцето напече по-силно. Неопитните гребяха трудно, бързо се изтощаваха, едва ставаха от местата си. След 2 часа всички изглеждаха бледни като мъртъвци, повторните смени отначало едва държаха греблата. Всяко движение бе мъчително и увеличаваше остра жаждата. Устните им лепнеха от сухота, ръцете им трепереха, оловна слабост свиваше стомасите им. Към 11 часа гемията се виждаше вече съвсем ясно. Трите едва забележими черни стръкчета постепенно израснаха от морето, провидя се и едва забележимата белина на платната. Когато почиваше, пощенският чиновник не откъсваше от тях погледа си. Лицето му ставаше все по-бледо и напрегнато, очите му все по-тревожни. Къде отиваше? Към своето спасение ли, или към позора си? Единствен в лодката до сега само той не бе имал своя цел, душата му се бе лутала като болна между целите на другите, прояждана от страхове и съмнения. Последният удар дойде сутринта, когато капитанът така безмилостно го бе изобличил пред другите. Той пъдеше тоя страшен спомен, но споменът го връхлиташе отново и отново, караше да трепери сърцето му. Тия, които до сега го бяха гледали само с малко подозрение или безразличие, понякога с слаб интерес, сега вече отбягваха да го гледат. Погледите им се плъзгаха край него, сякаш не съществуваше в лодката, сякаш бе въздух. Той разбираше, че те не го мразеха, дори не го презираха. Те просто се срамуваха от него, беше им стеснително и неудобно да го гледат. Той си мислеше, откъде идва моят позор.
Но това не беше тайна, той знаеше, от слабостта му, от тая негова проклета, ненавистна слабост на душата. Той си мислеше, че се е родил с нея, и може би наистина беше така. Той винаги се свиваше, когато някой повдигнеше високо гласа си, винаги отстъпваше, когато някой направеше крачка напред, винаги губеше присъствие на духа, когато някой замахнеше. Силата и грубостта го плашеха, той се плашеше. Той мразеше слабостта и страха в себе си, криеше ги като свой най-страшен позор. Никога през живота си не бе направил нещо смело и силно и това го отчаиваше. Единствената му утеха беше, че хората не знаеха неговия позор, мислеха го за свенлив, мек и възпитан, но не и страхлив. Но ето че сега лъжата бе рухнала и хората бяха видали истинското му лице. Неговите другари бяха видали истинското му лице, това беше най-болно, най-срамно. Не всички хора се раждат силни, мислеше той. Някои се раждат слаби, но успяват да победят своята слабост. Той бе чел много книги през живота си, бе виждал в тях част от своята душа. Имаше много неща, които можеха да победят страха и слабостта, това той добре знаеше. Съзнанието може да победи страха. Любовта може да победи страха, може да победи всичко. Вярата може да победи страха, да издигне човека до висините на силата. Той имаше съзнание, имаше вяра, имаше любов, но не умееше да побеждава слабостта си. Може би не му се беше удал случай досега. Не, бяха му се удавали много случаи. Значи, може да стане и това. Мислеше той сега. Така или иначе, може да стане. Срамът може да победи слабостта, стига да е по-силен от нея. Наистина важното е кое ще излезе по-силно. Заемай мястото си, другарю. Дафин трепна, цялата му вътрешност сякаш се обърна. Той разбра, че тия думи се отнасят до него. Но той усети искритата подигравка в тях. Другарю. Дафин стана и зае мястото си на пейката. Другото гребло залови в жилавите си ръце Ставрос. Дафин опъна силно, лодката бързо се повдигна на гребена на една голяма вълна. Вие ще видите? Помисли той смътно. Вие ще разберете. Какво ще видят? Какво ще разберат? Той не знаеше в този миг, но чувствуваше, че нещо приижда в душата му, нещо силно и зашеметително. Лодката се носеше по тежките мъртви вълни на морето. Но небето беше все така ясно, без нито едно облаче, все така не подухваше никакъв вятър. Четвърто римско, едва към 4 часа лодката, подхвърлена от вълните, успя да приближи гемията. Морето бе станало още по-развълнувано, тежките масивни вълни я вдигаха на гребените си и след това поривисто я хвърляха в тъмните водни ями. И високите мачти на гемията се клатеха пред очите им, тя то изчезваше от погледа им, то отново се появяваше, дълга, плоска и черна, с камарите чували на борда си. От десетина минути далматинецът стоеше полуизправен на носа на лодката и не изпускаше гемията от погледа си. Напрегнатото му лице ставаше все по-загрижено, смътно безпокойство се появи в очите му. Бяха приближили на стотина метра, а по палубата не се мяркаше никакъв човек, не се виждаше и най-малък признак на живот. Мъртвата черна гемия се клатеше сред морето, безлюдна и запустяла, макар никакъв флаг на мачтата да не говореше за авария или болест. Чудна работа. Измърмори той. Никой не го чу. Никой не можеше да го чуе. Хората лежаха отпаднали кой където намери и само от време на време поглеждаха с мъчителна надежда към гемията. Най-тежко беше положението на Вацлав. Морската болест го беше сграбчила здраво за гърлото, той лежеше като мъртъв близо до кърмата и едва дишаше. Когато лодката наближи на 50 метра, всички, които все още имаха сили, подстанаха край борда. Палубата беше все така пуста, сякаш пред тях се бе изправил призрачният кораб на летящия холандец. Далматинецът се намръщи още повече. «Давай, давай още малко!» Обади се той мрачно. Макар и изтощени, капитанът и Ставрос опънаха силно греблата. Гемията приближаваше застрашително, сега вече на всички им се струваше, че някоя по-силна вълна ще ги хвърли като черупка върху нейната мръсна палуба. «Тая работа не ми харесва!» Обади се Стефан. Точно в тоя миг иззад черната барикада на чувалите излязоха двама души. Единият беше възрастен мъж, грубо и мръсно облечен, с недоволно изражение на небръснатото си лице. В ръцете си държеше черна лъскава пушка, която инстинктивно притискаше до гърдите. Другият беше млад, в син панталон и бяла риза и не носеше никакво оръжие.
За разлика от възрастния, по лицето му се четеше жив интерес и любопитство. «Хей, кои сте вие?» извика грубо на турски мъжът с пушката. Единствен капитанът знаеше малко турски. Той пусна греблата и се поизправи. «Българи сме. Помощ търсим?» Двамата турци на гемията си казаха нещо, после възрастният отново завика, като махаше сърдито с пушката си. Капитанът мълчеше. «Какво каза?» запита нервно далматинецът. «Нищо не му разбрах», въздъхна капитанът. «Кажи му, че не си разбрал», добави все така нервно далматинецът. Капитанът заговори на турски, като бъркаше думите и заекваше. Другите двама отново се спогледаха. Младият човек направи крачка напред, залови се за едно стоманено въже и извика отчетливо. «Знае ли някой френски?» «Аз знам». Обади се високо студентът и стана прав сред лодката. «Знам малко», прибави той. «Какви хора сте?» викаше младежът с бялата риза. «Какво търсите на открито море?» «Ние сме политически емигранти». Тия думи видимо изненадаха младежа. Той ги огледа бързо, помълча малко, после отново запита. «За Турция ли бягате?» «Не». «Пътуваме за Съветския съюз?» «Не разбрах». «За къде?» «За Съветския съюз». Младежът видимо се стъписа. «А тогава какво искате от нас?» попита той малко смутено. «Да оставим при вас екипажа на лодката. Те не са емигранти, те искат да се върнат в България. Но ние пътуваме за Турция. Все едно. Оттам по-лесно ще се върнат». Двамата турци на гемията отново заприказваха помежду си, тоя път бързо, нервно, отривисто. Далматинецът, който не изпускаше нищо, забеляза, че последната дума каза младежът, а възрастният недоволно замълча. Младежът отново се наведе напред. «Колко души е екипажът?» «Трима души. Отначало ще пуснем само един. Имате ли оръжие?» «Имаме», отвърна студентът. «И таз добра», възкликна младежът. «Какво оръжие?» «Няколко пистолета». «За какво говорите?» прекъсна го недоволно далматинецът. «Чакай», махна с ръка Кръстан. «Слушайте добре, ще пуснем за сега само вас лично», заговори отново младежът. «Пък като поговорим, ще видим». Кръстан въздъхна и се обърна към далматинеца. «Искат да преговарят с нас», въздъхна той. «Пускат отначало само мен. Какво да им отговоря?» «Съгласни сме», каза късо далматинецът. «А от какво се плашат?» «Дяволите ги знаят», изруга студентът. «Нищо, съгласни сме». «Ние сме съгласни», извика високо Кръстан. «И още нещо», каза младежът от гемията. «Лодката трябва да спре точно тук, където сега говоря. Ако се опитате да слезете на друго място по гемията, веднага ще стреляме». Но Кръстан не разбра добре трудната фраза и трябваше да му повторят още веднъж. «Добре, съгласни сме», отвърна Кръстан. Той обясни с няколко думи на далматинеца какво искат от тях. Милутин се замисли, морето беше развълнувано, маневрата, която трябваше да направят, доста трудничка. Първата му работа беше да размести хората. Капитанът зае мястото при руля. Ставрос и Стефан ловиха греблата. Сам той остана на носа на лодката с въжето в ръка, готов всеки миг да го прехвърли на гемията. «Гребете внимателно», разпореди той. «Капитане, отваряй си очите». «Знам си работата», каза капитанът. Лодката отново пое напред, приближаваше все повече и повече към определеното място. За нещастие в последния момент една силна вълна ги вдигна мощно на гребена си и ги отнесе далече назад, към кърмата. Лодката едва не се разби на късчета в черния корпус на гемията, греблото в ръцете на Стефан изтрещя и се счупи леко, като кибритена клечка. Далматинецът се поколеба за миг и когато следната по-слаба вълна ги издигна нагоре, хвърли през тях въжето. Движенията му бяха бързи и опитни, след миг лодката се притисна здраво в черния накатранен хълбок на гемията. Далматинецът повдигна глава. Трима-четирима моряци, боси, окъсани и яростни, тичаха през глава към тях с пушки в ръце. Винчестери. Помисли неясно Милутин и бързо се огледа. Стефан бе хвърлил парчето от дръжката и сега трескаво бъркаше в задния си джоб. «Стефане!» извика силно далматинецът. «А какво?» кресна Стефан. «Да им се дадем ли?»
Моряците тичаха към тях и крещяха: «Назад! Назад! Горе ръцете!» Никой в лодката не вдигна ръце. Не биха вдигнали ръце дори да бяха разбрали крясъците им. Те стояха по местата си, но с изправени глави, израженията им бяха сурови и мрачни. Казват: «Горе ръцете!» Обади се навъсено капитанът, като все още държеше руля. «Търсят си белята», каза Стефан, като гледаше мрачно черните дула на пушките пред себе си. След моряците бързо дотича младежът с бялата риза. Той излезе пред тях и малко задъхано каза: «Само един». «Той разбрахме», отвърна сухо Кръстан. «А ако толкова ви плашим, можем да си отидем всичките». Младежът с бялата риза се изчерви. «Аз не се плаша от вас», каза той. «И няма за какво. Можете да се качите», каза младежът с бялата риза. Кръстан погледна другарите си. «Аз отивам», каза той и прекрачи свободно перлата на гемията. Пето Римско, до сега Кенан бе видял такива неща само на филм. Срещу него стоеше слаб мъж, още млад очевидно, но силно брадясал и спочернели от слънцето, дълбоко хлътнали бузи. Въпреки немито и небръснато, лицето изглеждаше интелигентно, погледът – спокоен и силен. Сила и достоинство се чувствуваше в цялата му осанка, макар дрехите му да бяха невероятно омачкани и зацапани, а ризата изпокъсана на ивици. «Елате с мен», каза Кенан, малко изненадан от покорния си глас. Човекът пристъпи напред, но не джеб сърдито се обади. «Трябва да го обискираме». «Няма нужда», каза младежът. «Кенан», каза рязко Неджеп. «Обеща да ме слушаш». Кенан се изчерви още повече. «Трябва да ви обискираме», каза той на френски. «Може», отвърна онзи спокойно. Претърсиха го, но не намериха нищо. След това човекът тръгна напред, Кенан след него. «Тука», каза той и посочи кубрика. Двамата влязоха в тясната кабинка на капитана и седнаха един срещу друг край малката маса. Сега те бяха толкова близо един до друг, че Кенан чувствуваше дишането на другия и виждаше всяка чертичка на лицето му. Непознатият навярно бе много по-млад, отколкото той беше помислил, но лицето му бе силно изтощено и отслабнало. Внезапно Кенан се засрами от външността си, вместо да се почувствува горд с нея. Неговите собствени страни бяха пълни с кръв и жизненост. Кожата му бе гладка, той бе свеж, добре обръснат, отпочинал, но все пак другият бе по-силен, повече свобода имаше в него. Кенан чувствуваше това с цялата си душа, на която не липсваше източна чувствителност. «Извинете, ако постъпихме малко грубо», каза Кенан. «Това не е моя идея, а на чичо ми». «Той се страхува от пирати?» «От пирати», повтори човекът, сякаш се бе усъмнил дали е чул правилно думата. «Да, чичо ми твърди, че край нашите брегове ги имало». Внезапно очите на непознатия сякаш се покриха с лек мътен гланц, устните му се присвиха. «Извинете», каза той. «Бихте ли ми дали чаша вода?» «Разбира се», каза Кенан с готовност. Той стана от мястото си и се обърна. Шкафът беше точно срещу него, прояден от времето, с счупена месингова дръжка. Кенан отвори само едната вратичка и погледна, вътре имаше две бутилки уиски, две чаши и висока кана с вода, пълна до половината, едва-едва запотена. Кенан знаеше, че водата в каната е много студена, ледът наскоро се беше стопил. Макар да беше с гръб към непознатия, Кенан почувствува, че онзи сякаш го прониза с погледа си. Той наля чашата догоре и му я поднесе. Непознатият не побърза да я вземе, но кръвта сякаш се дръпна от лицето му. Когато протегна ръката си, в нея имаше толкова много жажда, че Кенан изтръпна. Той не я изпи, той просто я изля в устата си. Лицето му леко поруменя, клепачите паднаха ниско над очите, всичко у него неуловимо се отпусна. Кенан изведнъж разбра какво е положението. «В лодката нямахте ли вода?» Непознатият остави на масата празната чаша. «От 4 дни не бях пил нито капка», каза той тихо. 4 дни?» възкликна Кенан. «В тая жега?» «Да, в тая жега». «Да ви дам още?» попита Кенан. «Не, благодаря». «После?» Но в гласа му се долавяха нотките на колебанието. Кенан веднага стана и му наля още една чаша. Непознатият я изпи точно така, както изпи и първата. Като че ли я сипва на огън? Помисли Кенан. «Трета», каза той.
Непознатият изпи третата чаша, остави я на масата и се облегна назад. Значи, 4 дни скитате из морето без вода? Попита Кенан. Без вода. Каза непознатият. И без храна. Извинете, да ви донеса веднага нещо за ядене? Не, той не е толкова бързо. И как стана това? Не можахме да вземем бензин. Каза непознатият. Разчитахме на платното, а се случи тоя проклет щил. А защо не слязохте на брега? Попита Кенан. Лодката не беше наша. А ние искахме непременно да стигнем там. Но защо? Кенан беше готов да се закълне, че едва забележима усмивка мина като сянка по сухите устни на непознатия. Той много просто. Каза той. Искахме да живеем в свободна страна. Значи, вие търсехте свободата? Може и така да се каже. Кенан замълча. Той мислеше усилено, без да сваля погледа си от небръснатото лице на непознатия. Свободата не се намира на територии. Каза той. Тя е в човека, в неговата душа. Това е вярно. Каза непознатият. Но има територии, в които газят човешката душа с полицейски бутуш. Това разбирам. Но може ли да стане от той вашата собствена свобода по-малка? Или, да кажем, по-нищожна? Не. Каза твърдо непознатият. Само по-нещастна. Кенан се стресна. И на него му бе идвало на ума той, но той винаги го отхвърляше. Обяснете се по-добре. Каза той. Истинската свобода не е в той, да бъдеш само ти лично свободен. Това е престъпна свобода. Истинската свобода е да живееш между свободни хора. Кенан трепна. Може би визирате мен. Не ви познавам. Каза непознатият. Но това се отнася до всеки, който погазва чуждата свобода, за да бъде той свободен. Не съм съгласен. Каза решително Кенан. Според мен този, който потиска чуждата свобода, е най-много лишен от нея. Това е само един хубав парадокс. Поклати глава непознатият. Не, защо? Представете си, че в тая каюта се появи малък пробой. Какво мога да направя? Нищо друго, освен да го затисна с ръка. Нима аз ще бъда свободен? Ако си махна ръката, водата ще ме залее. Това е железен закон. Кенан усети как непознатият го погледна внимателно, сякаш се мъчеше да проникне зад черепа му. Това е интересна мисъл, каза той. Кенан въздъхна дълбоко, потърка с длан челото си. А защо трима между вас искат да се върнат обратно? Попита той. Нима те нямат чувство за свобода. Всеки има това чувство. Отвърна непознатият и отново някаква бегла усмивка мина през устните му. Тогава защо искат да се върнат? Те не знаят, че истинската свобода се намира там, където ние отиваме. Те мислят, че тя се намира между четирите стени на домовете им. Какво значение има това? Възкликна Кенан тържествуващо. Щом мислят, значи, те наистина са свободни. Това е вярно. Отвърна непознатият и тоя път наистина се усмихна. Кенан го гледаше смаяно. Тогава защо и вие сам не си избрахте тая лесна свобода? Защо сте тръгнали да скитате по моретата? Тяхната свобода е малка. Каза непознатият. Тя прави и хората малки, защото ги отделя един от друг. Истинската свобода е обща за всички. Когато един въпрос е общ, той трудно се решава, мислеше Кенан. До сега човечеството нито веднъж не е успяло да се справи с такъв проблем. Позволете ми аз да попитам нещо. Каза непознатият. Кенан вдигна глава. Моля. Каза той. Исках да ви питам, имате ли на гемията бензин? Кенан се замисли. Надали. Каза той колебливо. Не вярвам. Гемията има мотор, но горивото е газьол. Лицето на непознатия така потъмня, че Кенан се смути. Ще попитаме капитана. Каза той. Ако имаме бензин, ще ви дам. Аз искам вие да отидете там, където сте тръгнали. Искам да направите тоя експеримент. За нас не е експеримент, отвърна непознатият. Няма да спорим за думите, каза Кенан. А сега да вървим при капитана. Ще ви дам всичко, което ви е нужно, стига да го имаме. Двамата излязоха в коридорчето, полутъмно, прохладно, дъхащо на кухня и с маски. Щом се изкачиха на палубата, в очите им ослепително блесна късното следобедно слънце. Кенан веднага забеляза,
че моряците са прибрали пушките си, а не Джеб говореше с някого в лодката. Като направи още няколко крачки, той видя, че всички в лодката ядяха, държаха в ръцете си големи късове хляб с малко сирене и бавно дъвчеха. Лицата им не бяха вече така напрегнати и страшни, така горди, така студени и чужди. Храната ги е успокоила, помисли Кенан, или пък добрата дума. И не Джеб не беше същият, лицето му се беше отпуснало, в погледа му се бе появило нещо, което Кенан не познаваше. «Това са добри хора», каза Кенан. «Добри са», кимна не Джеб. «Трябва да им помогнем, с каквото можем», каза Кенан. «Исках да те питам, имаме ли бензин?» «Нямаме», казах им вече. «Нашият мотор е сгазял». «Много жалко», въздъхна Кенан. «Какво да правим? Ако ги хване бурята, добро няма да видят». Българинът, който беше на гемията, заговори нещо на другите. Всички оставиха яденето, гледаха го внимателно. Най-едрият между тях му отвърна нещо, лицето на непознатия потъмня. «Нямате бензин», каза той на френски. Кенан поклати със съжаление глава. «Много съжалявам», отвърна той. «Но ще ви дадем храна и вода, поне в той отношение няма да страдате». «Благодаря ви», каза непознатият без никаква робкост в гласа си. «А ще вземете ли екипажа на лодката?» «Ще го вземем», кимна Кенан. «Щом искат сами, ще го вземем». Шесто римско, дадоха им толкова храна, колкото им бе нужна за няколко дневно плаване. Моряците донесоха една бакърена тава с маслини, няколко големи буци сирене, пет големи кръгли хляба, най-малко по 2 кг единият и огромен син чайник, пълен с прясна вода. Дадоха им и ново гребло. Не Джеб лично наблюдаваше предаването на храните. Лицето му се бе отпуснало, бедняшка доброта се бе появила в погледа му, но пушката му беше на штрек, той нито веднъж не я свали до край. «Да им дадем бутилка коняк», каза Кенан. «Може да им потрябва». «Може», кимна не Джеб. «Ако е задаване, давай. Само тях не пускай на палубата». «Напразно се плашиш», каза Кенан. «Видя, че не са никакви лазове». «Не са». «Тогава от какво те е страх?» Не Джеб се поусмихна. Усмивката му беше груба, малко крива, не прилягаше никак на суровото му лице. «Зелен си още, Кенан», каза той. «По-добре слушай чичо си». И понеже разбра, че Кенан ще се разсърди, побърза да добави. «Разбра ли как са взели лодката?» «Досетих се», каза Кенан недоволно. «Те са я откраднали», каза не Джеб. «Дигнали са я заедно с хората». Кенан се намръщи, но не отвърна. «Който е откраднал лодка, може да открадне и гемия», каза не Джеб. «С гемия ще им е по-лесно, отколкото с лодка. И най-важното, по-сигурно». «Грешиш», каза Кенан сърдито. «С нас той няма да направят». «Защо?» Попита не Джеб и в погледа му се появи скрита насмешка. Внезапно Кенан се затрудни. «Наистина, защо?» Досега той не се бе замислял по този въпрос, той просто чувствуваше, няма да го направят. «Ние се отнесохме с тях човешки», каза Кенан. «Ами екипажът на лодката?» «Сигурно и той се е отнесъл с тях човешки». В лодката някой се изправи, не Джеб веднага отправи нататък бдителното си око. Като видя, че няма нищо опасно, той отново заговори на Кенан. «Слушай, моето момче, ти познаваш моряците?» «Морякът е готов да си даде и душата за човещината. Но не е там работата». «А къде?» «Аз ти казах, хората са добри. Не са тръгнали да крадат, някаква идея са имали. Но и най-добрият човек, като си сложи веднъж главата в торбата, от него се пази. Той не е като другите хора». Кенан погледна изненадан чичо си. Досега той бе говорил много пъти с него и му се струваше, че е много по-прост и много по-малко проницателен. Но сега думите на не Джеб му се сториха така разумни, че той се забърка и замълча. Кенан бе разбрал с каква страшна сила, стигаща до фанатизъм, те се бяха стремили към свободата. Сам той се бе почувствувал малък и едва ли не глупав в сравнение с тоя пърцалив и небръснат човек, който с такава спокойна, насмешлива увереност бе говорил с него в каютата. Нима наистина може да спре нещо тая страшна сила, която фучи като ураган в своята единствена посока? Нима тя не е способна да помете всичко по пътя си? «Не, не си прав, Чичо», каза Кенан внезапно.
Ти не разбираш. Те се стремят към нещо много голямо. Друг е въпросът, дали наистина е голямо. Но те дълбоко вярват в това, иначе не биха скитали като някакви призраци из морето. Може ли човек да се стреми към голяма цел с коварни и подли постъпки? Не знам. Въздъхна Неджеп. А защо са задигнали екипажа? Е, какво, да не са ги удавили? Каза Кенан сърдито. Цял ден са гребали да ги оставят тук, на гемията. Кенан усети как пушката в ръцете на Чичо му се помръдна като жива. Небръснатият човек се бе приближил безшумно до тях и ги гледаше със спокойните си очи. Ние сме готови. Каза той. Седмо римско, пръв на гемията се качи Ставрос. Той се прехвърли на палубата с лекотата на малко диво животно и жадно се огледа. Някакъв възрастен моряк, мълчалив и начумерен, с сухи и черни като нагарван крака, се приближи да го обискира. Ставрос покорно вдигна ръце. Нямам нищо. Каза Ставрос на гръцки. Ти грък ли си? Попита неохотно морякът. Грък. Каза Ставрос зарадван. А ти? Майка ми е гъркиня, каза морякът все така сдържано. Очите на Ставрос още по-силно заблестяха. Не ги пускайте. Каза той тихо, но гласът му се задавяше от омраза. Изтрепете ги с пушките. За тая работа ще ви платят в България, честна дума ти казвам. Морякът изведнъж изостави обиска, погледна внимателно момчето. Колко ще платят? Попита той мрачно. Много пара, честна дума. Властта ги търси под дърво и камък. Морякът вдигна тежката си ръка и го удари през лицето. Ставрос залитна, от носа му потече кръв. Защо го биеш? Извика Кенан гневно и тръгна към тях. Той си знае. Измърмори морякът, без да го погледне. Питам те, защо го биеш? Да си свива устата. Каза морякът презрително. Кенан ги погледна и двамата, лицето на момчето не му хареса. После ще се разправяме. Каза той сухо. Капитанът все още се бавеше в лодката. Обувките му бяха изсъхнали от жегата, фортовете им се бяха изкривили и той ги обу с мъка, като пухтеше и дишаше тежко. Като се изправи, лицето му бе почервеняло от приток на кръв, очите му бяха смутени. Лодката е добра. Каза той внезапно. Имате късмет с тая лодка. Ще дойде ден, ще я върнем. Отвърна печатарят. Вятър. Въздъхна капитанът. Вие гледайте да стигнете живи и здрави. А за лодката не берете грижа, Адамак и все едно бълха го ухапала. Печатарят му подаде ръка. Капитанът не умееше да се ръкува, той хвана неловко коравата десница и добави смутено. Дай Боже пак да се видим. Ще се видим. Каза далматинецът. И ще се наплатим за всичко. Капитанът се ръкува с Вацлав, след това с Стефан. Изражението му ставаше все по-смутено и забъркано, погледът все по-боязлив. Хайде, Дафине! Каза той глухо. Без да дочака отговор, капитанът се покачи на гемията. Дафин не помръдна от мястото си. Хайде, другарю! Каза Милутин нетърпеливо. Аз ще остана с вас. Отвърна Дафин твърдо, с поглед, забит в дъното на лодката. Всички в лодката се обърнаха към него. Милутин се навъси и погледна въпросително другарите си. Лицето на Стефан бе съвсем студено, но печатарят едва забележимо се усмихна. Хайде, хайде, тръгвай! Каза далматинецът по-меко. Няма да мръдна от тук. Каза Дафин, без да вдига глава. Как тъй, няма да мръднеш? Попита сърдито далматинецът. Ти си мислиш, че от тебе зависи? Дафин разбра, лицето му пламна. Искам да дойда с вас. Каза той умолително. За пръв път сърцето на Милутин трепна, усмивката изчезна съвсем от лицето на печатаря. Това не може. Каза далматинецът търпеливо. Хайде, качвай се. Дафин повдигна поглед към гемията. Капитанът стоеше край борда и гледаше с посивяло лице към него. Хайде, Дафине. Каза той тихо, но в гласа му се чувствуваше горчива, безпомощна молба. Бои се да остане сам. Помисли далматинецът. Хайде, качвай се. Повтори капитанът. Дафин се изправи. Видът му бе така унизен и смазан, че печатарят неволно го съжали. Не може да те вземем, другарю. Каза той меко. Той не зависи само от нас. Дафин го погледна съкрушено и неловко се изкачи на гемията. Когато стъпи горе,
Краката му трепереха, студена пот течеше по слепите му очи. Слаб съм. Мислеше той отчаян. Всички виждат колко съм слаб. За какво им е там такъв нищожен и слаб човек като мен? Какво да го правят? Пред очите му се мярна отново безпомощното лице на капитана, сякаш виждаше собственото си лице. Какво става с момчето? Попита Кенан на френски. Иска да остане с нас. Каза Кръстан. О! Възкликна Кенан. А защо не го вземете? Не зная. Каза Кръстан без желание. Аз бих го взел. Дафин си бе забравил в лодката сакото и далматинецът го подаде. Пое го капитанът и започна безсмислено да го отупва. Аз отивам. Каза Кръстан. Никога няма да забравим какво направихте за нас. Те се ръкуваха. Моля ви, сбогувайте се с капитана. Каза Кенан тихо. Той е добър човек. За пръв път Неджеп отпусна пушката и раздруса силно ръката на Кръстан. Да ви пази Бог. Каза той и погледна съчувствено измършавялото му лице. Кръстан се спусна в лодката. Вълнението бе позатихнало, сега тя не се люлееше така силно. Милутин отвърза въжето и бутна силно с греблото черния корпус на гемията. Лодката веднага се отдели и потъна във вълнението. Сложете греблата. Каза Милутин. Кръстане, на руля. Ще гребем двамата с Стефан. Лодката бавно се отдалечаваше. Капитанът гледаше след нея с окаменяло лице и хапеше несъзнателно коравите си изпръхнали устни. Той бе постигнал всичко, към което с такава сила се бе стремял през последните дни. Бе се откъснал от тях и пред него лежеше свободен пътят за дома. Но сега той не мислеше нито за своя дом, нито за жената, която го чакаше. Той не бе същият човек. Сърцето му бе празно, никаква радост нямаше в душата му. Той гледаше с пусти очи лодката, не мислеше, не чувствуваше, сякаш всичко ставаше в просъница. Бялата лодка се люшкаше сред вълните, от греблата капеше вода. Застанал на носа, печатарят гледаше към него и сякаш някаква милост имаше в погледа му, някакво разбиране. Изведнъж на капитана се стори, че и друг път е преживял всичко това, с лодката, с вълните, с черната палуба на гемията. И друг път бе виждал тия черни чували, наредени като бариера край борда. И друг път в душата му е било така безнадеждно. Сърцето му се изпълни бавно с потискащо чувство на недоизказаност, по-лошо от празнотата. Някаква нишка се бе скъсала, някаква мисъл бе останала недомислена, някакво слово, недоизречено. Защо така бързо заминаха те? Защо не му казаха тая последна дума, тая последна присъда за неговите дела? Капитанът трепна, чу се силен плясък във водата. Моряците изтичаха към бака все още с пушките в ръце. В развълнуваното море се мярна главата на Дафин, който стремително плуваше към лодката. Сега тя бе на стотина метра от гемията, хората в нея отпуснаха греблата. Дафин плуваше несръчно, вълните го вдигаха на гребените си, във въздуха се мяркаха белите длани на ръцете му. Дафине! Извика силно капитанът и затича по гемията. Дафине! Но Дафин все така плуваше напред. Дафине! Отчаяние и ярост заляха като гореща вълна гърдите на капитана. Къде е тръгнал? Защо го оставя сам? Най-хубаво е да скочи във водата, да го настигне, да го сграбчи за тънкия врат, да го върне обратно. Не бива да остава сам между тия чужденци, сам с тая малка мръсна змия Ставрос. Не бива да. Милутине! Извика прегракнало Дафин. Лодката изви и тръгна обратно. Дафин вече не плуваше. Той се мъчеше с последни движения да се задържи над водата, но мокрите му дрехи тежаха, теглеха го към дъното. По-бързо! Извика той със слабеещ глас. Капитанът се блече като на сън горната си дреха, събу коравите обувки и приближи към борда. Но лодката все пак го изпревари, далматинецът протегна ръка и хвана Дафин под мишницата. Сега те бяха съвсем близо, но капитанът се чувствуваше така сам, както никога в живота си, сам като пъстрата пеперуда, която бе видял над морето. Осмо римско, само Неджеп не видя какво се бе случило с Дафин. Когато излезе от кубрика, лицето му бе мрачно, тежко безпокойство личеше в сивите му очи. Какво става там? Попита той. Кенан се обърна и го погледна усмихнат. Един избяга обратно. Каза той весело. За малко не се удави. Но Неджеп едва го чу, мислеше за другото. Кенан едва сега забеляза изражението му. Какво ти е? Попита той учудено.
Лошо, Кенан. Каза Неджеп. Ще има буря. Буря. Откъде разбра? Барометърът страшно пада. Пък не ми и трябва да гледам барометъра. Неджеп погледна към небето. Не се виждаше никакво облаче, но неговата плътна синина се бе размесила с някаква едва забележима пепелява сивота, доста сгъстена по ръба на хоризонта. Беше необикновено задушно, пот течеше по голите гърбове на моряците, но увлечени в събитията, хората не забелязваха нищо. Само Неджеп бе усетил приближаването на бурята и щом лодката тръгна, той веднага изтича в каютата си. А как мислиш, скоро ли ще бъде? Попита Кенан и в гласа му се чувствуваше тревога. Не знам. Каза Неджеп. Сигурно тая нощ. А може и по-рано? Кенан погледна часовника си, беше точно 5 часа и 7 минути. Тия нещастници ще се издавят. Каза той загрижено. Остави ги тях. Махна с ръка Неджеп. Чудя се ние как ще оцелеем. Толкова ли е опасно? Трепна Кенан. Ами как? Без витло. Трябва да ги вземем на гемията. Каза Кенан решително. Бурята ще ги смачка. Кенан. Каза Неджеп недоволно. Що ни трябват две бели наведнъж? Ще ги обезоръжим. Отвърна Кенан бързо. И ще ги заключим в една от каютите. Търсиш си белята, Кенан. Каза мрачно Неджеп. Ако оживеем, татко ти ще ми откъсне и двете уши. Не бой се. Възкликна Кенан и се изправи край борда. Лодката не бе отишла надалече, все още можеха да се разберат. Ало! Извика Кенан силно. Кръстан се изправи в лодката. Идва силна буря. Викаше Кенан. Опасно е за вас. Кръстан бързо преведе. Далматинецът вдигна лице и погледна небето. Неговият цвят никак не му хареса. Елате на гемията! Викаше Кенан. Нужно е само да си предадете оръжието. Щом мине бурята, тръгвайте на път. Кръстан отново преведе. Далматинецът се намръщи. Стефан подигравателно се усмихна. Много ефтина клопка. Измърмори той. Говориш глупости, Стефане. Каза Кръстан грубо. Аз оръжието си няма да предам. Каза Стефан. Сам в капана не влизам. Няма смисъл, Кръстане. Каза тихо Милутин. Гемия или лодка, все едно. Те са без витло, дявол знае къде е по-опасно. Да им откажем. Обади се печатарят. Кръстан въздъхна дълбоко, лицето му стана изведнъж печално и безпомощно. Добре. Каза той. После, като се обърна към гемията, извика високо. Благодарим ви много. Оставаме в лодката. Кенан се обърна към Чичо си. Лицето му бе съвсем разстроено. Нямат ни доверие. Каза той. Плашат се от нас. Толкова по-добре, отвърна Неджеп с облегчение. Пък да ти кажа право, гемия или лодка май все едно. Ало! Извика Кръстан. Имате ли излишни пояси? Кенан преведе. Неджеп започна да смята на пръсти. Можем да им дадем два? Каза той колебливо. Сигурен ли си? Да не са повече? Най-много два. Каза Неджеп решително. Само два. Извика Кенан към лодката. Само два. Тогас няма нужда. Отвърна Кръстан, без да преведе отговора на другарите си. Тъй трябва да отговори. Помисли тъжно Кенан. Една цел, една съдба. Тъй трябваше да отговори. Хората в лодката поеха греблата, Кенан отново видя тънкия гръб на студента. Лодката плаваше напред, отиваше си, завинаги. Тъмен, неясен страх проникна от някъде в душата на Кенан. Страх от бурята, страх от самотата. Струваше му се, че сега е много по-слаб и по-безпомощен, гемията много по-уязвима. Бурята ще я връхлети като огромен тъмен звяр, ще изпотроши за миг мачтите, ще удари с тежките си лапи мръсната палуба, за да полети всичко на хиляди късчета. Защо не останаха? Повече хора, по-добре. Повече силни хора, по-добре. Когато си между хора, и бурята не е страшна, дори смъртта не е страшна, стига да си между хора с силни души. Той остана сам, а можеше да ги задържи. Можеше да ги задържи. Ало, извика Кенан, но гласът му звучеше без сила. Никой в лодката не отвърна. Тя си отиваше бавно, подхвърлена от вълните. Девето римско, бурята избухна с такава страшна сила, че дори Неджеп,
който чакаше най-лошото, се смути и забърка. Половин час преди това все още не се виждаше никакъв облак. Небето стана съвсем пепеляво, залезът чезнеше в задушни, оловни отблясъци. Неджеп ходеше по палубата и сърдито подвикваше на моряците. Той чувствуваше бурята с цялото си същество и я чакаше с мрачно примирение. Каквото е писано да стане, ще стане, никой не може да му попречи. И моряците бяха неспокойни, говореха късо, в гласовете им се чувствуваше нервна заядливост. Те затвориха добре трюма, покриха го с непромокаеми брезенти, затегнаха възлите. Всичко, което можеше да бъде отнесено от бурята, бе скрито в кубрика, двете големи платна бяха завързани здраво за мачтите. «Трябва да изчистим палубата», каза мрачно Неджеп. «Ще хвърлим чувалите в морето». Кенан го погледна разтревожен. Той знаеше, че Неджеп никога не бе хвърлил стока, колкото и силна да е била бурята. «Не е ли рано?» попита той с половин глас. «После може да стане късно», каза Неджеп. «Бурята ще дойде изведнъж, няма да гъкнем». «Лошо», каза Кенан. Той сам не разбра как тая дума се изтръгна от устата му. Неджеп го погледна късо, плю и се запъти към бака. След малко неговият гърлен, отривист глас се разнесе по цялата палуба, моряците бързо притичаха. «Хвърляй!» каза той глухо и изведнъж сърдито повиши глас. «Хвърляй, що чакаш?» Моряците се заеха с готовност за тежката и неприятна работа. Неджеп крачеше около тях с болно сърце, мрачно гледаше чувалите, които летяха в надпревара към морето. «Заради Кенан?» мислеше той с горчивина. «Само заради него!» В тоя миг пред очите му се мярна Ставрос. Той бе седнал върху трюма и бавно дъвчеше парче хляб. «Хей, момче!» подвикна му сърдито Неджеп. Ставрос мълчаливо стана. «Хайде, хващай се!» избоботи Неджеп, като му показа с жестове какво трябва да прави. «И по-живо!» Ставрос неохотно тръгна към моряците. Неджеп се огледа, капитанът на лодката стоеше на бака и гледаше втренчено към морето. Вече цял час той не бе помръднал от мястото си, нищо не бе поискал, никаква дума не бе казал. Той гледаше към лодката. Тя се бе отдалечила на няколко стотин метра от гемията, гребците отдавна бяха оставили греблата. Сама сред огромното неспокойно море, тя изглеждаше толкова малка и безпомощна, че Неджеп неволно помисли, и тяхната не е лесна, Бог да ги пази. Най-после се показаха и облаците. Отначало те като че ли не предвещаваха нищо страшно, бяха сиви плоски облаци с метален отблясък, перестите им краища се сливаха с сивотата на небето. Неджеп застана на носа и впери в тях нетрепкащия си поглед. Облачната маса бързо се увеличаваше, но не прииждаше към тях, а се разпростираше по целия хоризонт, обхващаше ги от всички страни като гигантски криле на хищна птица. Залезът угасна в сивата им маса, в далечината проехтя първият глух тежък тътен. «Почва?» помисли с въздишка Неджеп. «Кого да остави на руля? Кой ще има смелостта да остане там до край? Кой ще има опитността да води гемията сред бясната стихия на бурята? Знае се кой, сам той, Неджеп. Сам той?» Все още не духаше вятър, все още в тежкия задушен въздух не минаваше никакъв повей. Точно на север облаците почнаха да се сгъстяват, ставаха все по-тъмни и все по-зловещи. Точно там на север се образуваше като гигантски цире и страшният електрически заряд на бурята. Неджеп гледаше, без да трепне. Тъмното петно ставаше все по-черно, заприличваше на громадно космато вълмо, което се въртеше и трептеше, разкъсвано всеки миг от мълниите. Техният тътнеж ставаше все по-отчетлив и рязък, идваше все по-близо, разпростираше се все по-нашироко. Хищната птица мъчително бавно се издигаше над хоризонта, крилата й разтяха, черният и клюн се насочваше към небесния зенит. «По-бързо!» извика Неджеп на моряците. Скоро и последните чували полетяха в морето. Вълните ги подхвърляха, блъскаха ги в бордовете, след това ги разпиляваха по цялото море. Гемията се носеше между тях като между черни трупове на мъртъвци в черно-мъртво море, осветявано от мълниите. Изведнъж притъмня, хоризонтите изчезнаха, само на юг блестеше съвсем тънка ивица нежно и чисто небе. «Ето го и вятъра», каза гласно Неджеп. Той го видя, преди още да го усети, по далечните бризги, които замрежиха гъсто гладката повърхност на вълнението и промениха изведнъж цвета му.
Първият му порив беше внезапен и силен, но бързо угасна. След малко задуха западен вятър, северозападен, източен, после отново северен. Ветровете идваха от всички страни, смесваха се, люлееха мачтите, издигаха се в бързи, яростни вихрушки към небето. Това не е истинският вятър, мислеше Неджеп. Изведнъж тежката маса на облаците тръгна бързо към тях. Гигантски мълнии сечаха небето по цялата му дължина, сплитаха се в ужасяващи възли, с страшен грохот кънтяха над морето. Под облаците беше нощ, която бързо прииждаше, гасеше всички светлини. Блясъците ставаха все по-ослепителни, грохотът им разтърсваше гемията. Неджеп инстинктивно отстъпи назад и се обърна. Близо до Кубрика стоеше Кенан, лицето му бе пребледняло, в погледа му се четеше оплаха. Той гледаше към небето, в зениците му трепкаха мълниите, цялата му фигура изглеждаше някак неестествено свита. «Кенан!» Извика Неджеп тревожно. Кенан го погледна с плахи очи. «Влизай вътре!» Извика Неджеп. Кенан погледна още веднъж страшното черно небе, раздирано от мълниите, и влезе в Кубрика. Неджеп с твърда крачка се отправи към кърмата. Той още не бе хванал с здравите си ръце руля, когато бурята с бясна скорост връхлетя върху гемията. Тя се разтрепери цялата като ударена с мощен умрук, заскърца, подскочи върху вълните, след това дълго, мъчително застена. Вятърът фучеше яростно, вдигаше стонове вода от гребена на вълните, носеше я като водопад от пяна и пръски над морето. «Боже, помогни!» каза Неджеп с дълбока вяра в сърцето си. Само капитанът не помръдна от мястото си, макар да се залови още по-здраво за въжето. Той едва виждаше лодката, която толитваше над вълните, осветена от блясъка на мълниите, то изчезваше съвсем в клокочещата пяна. Изведнъж му се стори, че те не държат курс срещу вятъра в цялата й дължина. «Какво правят?» помисли капитанът ужасен. Тамилутин знае. Отново блесна мълния и той отново я зърна, наклонена силно на една страна, готова всеки миг да се обърне. Срещу вятъра. Изкрещя капитанът с все сила. Гласът му угасна в трясъка. Лут ли съм? Помисли капитанът. Кой ще ме чуе? Срещу вятъра. Нещо зад гърба му пронизително скърцаше и трещеше, сякаш се готвеше да рухне всеки миг над главата му. Ще загинат? Мислеше капитанът. Сърцето му сякаш се разчупи на хиляди късчета, сълзи потекоха по изсушеното му лице. Защо ги оставиха, защо не ги прибраха на гемията? Струваше му се, че вижда тънкия врат на дафин, едрите плещи на печатара, строго сключените вежди на далматинеца. Какво е станало? Греблата ли са изпуснали? Или пък момчето не знае как да насочва руля? Вятърът бясно фучеше, заливаше палубата с гейзери от шумяща, пенеста вода, мъчеше се да го изтръгне с лудия си напор от палубата. Срещу вятъра. Каза с глух, сломен глас капитанът. Стъмни се, лодката изчезна. Една мълния светна като експлозия над главата му и тогава той видя за последен път малкото бяло петънце. Сега тя бе кацнала на гребена на една вълна, носът й сочеше право на север. Отново стана тъмно. Най-после небето се отпуши, над палубата заплющя стихиен дъжд, ни дъжд, ни морска вода, вдигната от вълните. Вятърът го носеше над морето, той шибаше като с конска опашка лицето на капитана, пълнеше очите му с вода, заслепяваше го. За миг му се стори, че върху него не пада дъжд, а истински водопад, който го задавяше и му пречеше да поема дъха си. Къде е носът, къде е кубрикът? Всичко се бе сляло в гъста непрогледна маса. Стреснат, капитанът потегли бавно назад. След няколко крачки стихията го повали на пода, вълните го помъкнаха по палубата. Той удари главата си в някакъв ръб, извъртя се отчаяно и докопа с ръките си пръсти брезента на трюма. Гемията се повдигна над вълната, отново можеше да се вижда, макар и на няколко крачки. Като се държеше здраво за брезента, той припълзя близо до кубрика, два скока и се залови за бравата. Ръцете му трепереха, устата му бе пълна с солена вода, нетърпимо го болеше коляното. Най-после капитанът отвори вратата и влезе вътре. Бурята остана зад тънката дървена стена, стенеше, блъскаше с все сила, къртеше леките части и побесняла ги хвърляше в морето. Вътре беше тъмно, дъхаше тежко на застоял въздух. Капитанът държеше си стръпнали ръце парапета, без никакво чувство за посоките, без никаква надежда за спасение. Десето римско. След половин час страшната стихия поутихна, грохотът на мълниите отмина на юг.
Гемията все още летеше по вълните, все още грозно скърцаше и трещеше, все още се накланяше с все сила ту на една, ту на друга страна, но всички чувствуваха, страшното бе отминало. След един час и вълнението започна бързо да стихва. Малко след полунощ в капитанската каюта влезе Неджеп, мокър до кости, раздърпан, позеленял, но с спокоен поглед. «Мина», каза той кратко. Кенан, който се беше успокоил, едва чуто въздъхна. «Отървахме се с малко», каза Неджеп. «Само средната мачта». Капитанът мълчеше, гледаше тъпо към него. «А твоите хора?» Почна Неджеп. Кенан вдигна ръка, в погледа му се мярна оплаха. «Дай Боже да са отървали кожата!» Завърши Неджеп. «Дай Боже!» каза глухо капитанът. Неджеп се отпусна уморено на стола. «Всъщност не беше кой знае какво!» каза той. «Мина, за мина, дори не вдигна голямо вълнение. Важното е да не се оплаши човек». «Те не са се оплашили», каза капитанът. «По-страшни работи са минали през главите им». Скоро след това капитанът заспа, но сънят му беше неспокоен, той често се стряскаше, поглеждаше оплашено в мрака. Веднъж в просъница му се стори, че в каютата на моряците настана някаква суетня, чу се оплашеният вик на Ставрос, после всичко заглъхна. Той стана при изгрев слънце и с тежки стъпки излезе на палубата. Духаше силен, свеж вятър, по морето се гонеха в надпревара гривести вълни. Хоризонтите бяха ясни, небето над главата му бе така спокойно и чисто, сякаш никога по него не бе вилняла никаква буря. Капитанът отиде на носа на гемията и започна бавно да оглежда морето. Нищо. Той остана там, докато разсъмна съвсем. Вълнението стихна още повече, въздухът стана необикновено чист и прозрачен, пресен и прохладен като вода. Капитанът отново огледа целия хоризонт, но не видя никъде ни лодка, ни мъничко бяло платно. «Спасили са се?» Говореше нещо стих шепот в душата му. «Спасили са се, вятърът ги е отнесъл далече. Спасили са се, гледат радостно издутото платно. Спасили са се, дишат с наслада пресния въздух. Спасили са се!» Но разумът мълчеше. Лицето на капитана бе кораво, устните здраво стиснати, нищо в него не се отпускаше, никаква радост нямаше в погледа му. Той въздъхна дълбоко и тръгна към кубрика. Слънцето светеше с ясен блясък над морето, небето синееше, вълните се разбиваха с равен ритъм в измитите бордове на гемията. Чист ден, спокоен и светъл, чист ден без хора и страсти, чист ден над вечното синьо море.